Почваме, 2 часа минава. Да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, и благодарим ти, Отче Святи, праведни, че изпрати Твоя единороден и възлюблен Син и плати цената за нашите грехове, неправди и беззакония. Господи, благодарим ти, Исусе, че търпя верен до смърт на Голгота, мъчен, бит, унижаван и умря за нас, Господи, но и възкръсна за нашето оправдание. Слава да бъде на името ти. Слава Тебе, Свята Тройце, благодарим Ти, Душе Святи, че ни ръководиш, насърчаваш, изобличаваш, поправяш. Молиме Те, ръководи това събрание. Исус е Сина Давидов, прати ни Твоята благодат, защото без нея нищо не можем да сторим. Благодарим Ти за откровенията, за виденията, за всичко това, което изпращаш. Отче Святи, и на нас, и на църквите си, Христови, слава Тебе, благодариме Ти, молиме Ти, благослови това събрание. Погледни на всички нас през жертвата на Твоя Син, погледни на нас през кръвта на Исус и очисти ни от всяка неправда, беззаконие, от всяко сатанинско присъствие, от всяка връзка на лукавие с църквата на това място. Господи, ето има някакво откровение, че на това място, в това събрание има жена магиосница и ние те молиме да я разкриеш, да я изобличиш, за да не погине душата й. Ако това е истина, слава да бъде на името ти, благодариме ти, молиме ти, дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление, слава тебе, благодариме ти, Господи, слава да бъде на името ти. Поклон на святото ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Бог да пази България. Oh, yeah.
България, хора, вдигнете ръце, Бог да пази България, хора, молете се, Бог да пази България. Песен 537. Господ е канара моя. Hvala, živ je, živ je, smrta
Той победи. Живе, живе, Господ Той се яви. Живе, живе, слава окръже, спевонина, живот блажен. Сусовото тяло поиска Йосиф сам и го погреба смело в гроб наблизо там. Чудни ден настана и камъкът пазма. Христос от гроба възкресна. Живе, живе, славя Той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен. Невонина, живот блажен. Гроба подранила Мария със жени. И ангел там видяла, казал ни, дете ви. На всички разкажете най-радостната вест. От гроба Той възкръсна днес. Живе, живе, смъртта Той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, за слава окръжен. Те води на живот блажен. Пред красни гроб стои. Но ея пак блажена, Господ ти се яви. Блаженство в душата, равуни му каза. И тази вест разнесе тя. Живе, живе, смъртта Той победи. Живе, живе, Господ ти се яви. Води нас живот блажен. Така. От Йоанна 20 глава, няколко стих и 21 ще прочетем. От 19 стих. А вечерта на същия ден, първия на седмицата, обърнете внимание, първия на седмицата, запомнете го това, това е неделя. Когато вратата на станата, където бяха учениците, беше включен, заключена поради страх от юдеите, Исус дойде, застана посред и каза им: «Мир вам!» И като рече това, показа им ръцете и ребрата си и зарадваха се учениците, като видяха Господа. Исус пак им рече: «Мир вам! Както Отец изпрати мене, така изпращам вас!» И като рече това, дух навърху тях им каза: «Приемете Святия Дух, на които простите греховете, простени им са, на които задържите, задържани са». А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. Затова другите ученици му казаха: «Видяхме Господа!» А той им рече: «Ако не видяме ръцете му, раните от гвоздите и не туря ръката си в ребрата му, няма да повярвам». И подир 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома с тях. Исус дохожда, както беше заключена вратата, застана насред и рече: «Мир вам!» Тогава казано Тома: «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, и дай ръката си и тури я в ребрата ми, и не бъди невярваш, а вярваш». Тома в отговор му рече: «Господ мой, Бог мой!» Исус му казва: «Понеже ме видя, Томо, ти повярва, блажени ония, които без да видят са повярвали.
А Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са записани в тая книга. А тие са записани за да повярвате, че Исус е Христос, Божият Син, и като вярвате да имате живот в Неговото име. Подир това Исус пак се яви на учениците на Тивериадското езеро и ето пак как им се яви. Там бяха заедно Симон Петър, Тома, наречен Близнак, Натанаил от Кана Галилейска, Заведеевите синове и други двама от учениците му. Симон Петър им казва: «Отивам да ловя риба». Казват му: «Ще дойдем и ние с тебе». Излязоха и се качиха на ладията и през оная нощ не уловиха нищо. И като се разсъмваше вече, Исус застана на брега. Учениците обаче не познаха, че Исус. Исус им казва: «Момчета, имате ли нещо за ядене?» Отговориха: «Нямаме». А той им рече: «Хвърлете мрежата от дясно на ладията и ще намерите». Те проче хвърлиха и вече не можеха да я извлекат поради многото риби. Тогава он ученик, когато обича Исус, казва на Петър: «Господе». А Симон Петър, като чу, че е бил Господ, препаса си и върхната дреха, защото беше гол, и се хвърли в езерото. А другите ученици дойдоха в ладията, защото не бяха далеч от сушата, но около 200 лакти, и влачаха мрежата с рибата. И като излязоха на сушата, видяха жарава положена и риба турена на нея и хляб. Исус им казва: «Донесете от рибите, които сега уловихте». Затова Симон Петър се качи на ладията, та извлече мрежата на сушата пълна с 3 риби на брой 153. И при все, че бяха толкова, мрежата не се съдра. Исус им казва: «Дойдете да закусите». И никой от учениците не смееше да го попита: «Ти кой си?» Понеже знаеха, че е Господ. Дохожда Исус, взема хляба и им дава също и рибата. Това беше вече трети път, как Исус се яви на учениците, след като възкръсна от мъртвите. И като позакусиха, Исус каза на Симон Петра: «Симон Ионов, любиш ли ме повече, отколкото ме любят тия?» Казва му: «Да, Господи, ти знаеш, че те обичам». Той му казва: «Паси агънцата ми». Пак му казва втори път: «Симон Ионов, любиш ли ме?» Казва му: «Да, Господи, ти знаеш, че те обичам». Той му казва: «Паси овцете ми». Казва му трети път: «Симон Ионов, обичаш ли ме?» Петър се наскърби, задето трети път му рече: «Обичаш ли ме?» И му рече: «Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш, че те обичам». Исус му казва: «Паси овцете ми». Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, ти сам се опасваше и ходеше където не щеше, където си щеше. Но когато остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опасва и ще те води където не щеш. А това рече, като означаваше с каква смърт Петър щеше да прослави Бога. И като рече това, казва му: «Върви след мене». Петър, обръщайки се, вижда, че иде подире му ученикът, когато обичаше Исус, този, който на вечерята се обърна на гърдите му и каза: «Господи, кой е този, който ще те предаде?» Него прочие, като видя Петър, казва на Исус: «Господи, а на този какво ще стане?» Исус му казва: «Ако искам да остане той, докле дойда, тебе що ти е. Ти върви след мене». И така разнесе се между братята тази дума, че този ученик нямаше да умре. Исус обаче не му рече, че няма да умре: «Но ако искам да остане той, докле дойда, тебе що ти е». Този ученикът, който свидетелство за тия неща, който и написа тая книга, и знаем, че неговото свидетелство е истинно. Има още и много други дела, които извърши Исус, но ако се напишаха едно по едно, струми се, че цял свет не щеше
да побере написаните книги. Амин. Амин. Добре, може да седнете. И така, ние четеме за това как Исус се явяваше на апостолите един след друг и както утре Православната църква празнува Томина неделя, т.е. Тома го нямаше и когато първия път Господ се откри на апостолите и за това искаше уверение. И искаше ръката му да пипне и окото му да види и тогава ще повярва. Това искат много човеци на тая земя да видят знамения. Гърците търсят мъдрост, юдеите искат знамения. Веднъж Исус нахрани там 5000 души с 5 риби, с 5 хляба и 3 риби, и 2 риби ли беше, и после беше 7 хляба и 2 риби. И след като се наядоха, попитаха го и казват, какво да направим, за да насладим вечен живот. И той му отговори, да повярвате на този, когото Бог е пратил. Е, че какво знамение правиш пред нас, за да ти вярвам? Хората виждат знамения, виждат видения, виждат откровения и не вярват. Това не е гаранция, но явно Томас е набелезан, той е избран за апостол и той повярва. И блаженни са тия, които видят и повярват, казва. Защото има такива, които ще видят и няма да повярват. Няма да повярват. Един ден моя приятел Панталей говори ми и аз му разказвам за разни свидетелства на чудеса, които Бог извърши на изцеление, които моите очи са видели. Нали, аз съм ги попипал тия хора. Видели сме ги, говорили сме. Те са умирали. И ги виждаме изцерени. А той ми казва, абе, винаги ми разказваш разни истории, вика, на изцерения, обаче нито едно от тия истории аз не съм ги видял, когато са били болни, и после да ги вида изцерени. Казвам ви, за да разберете как дявола ни приспива. И аз се спрях и му казвам, сигурен ли си това, което говори? Сигурен си. А майка ти бе, Петромире. И той се удари с двете ръце по глава. Леле, как съм могъл да го забравя? А майка ти? Майка му умираш. Лекарите казват, това е последния час, последните часове. Бъбреците не работят, кръвта е отровена. И както се лежи майка му, църква да се моли за нея, и тя вижда една ръка му и подава един червен плод. И тя изяжда този плод, дъвче, нали, но е във видение, дъвче нещо. Бъбреците заработят и тя се събужда и казва там на докторите, трябва да отида до туалета. И когато я изписват, лекарите ѝ казват, за нас ти възкръсна, не беше възможно да оздравееш, след като толкова време бъбреците не работят. Не беше възможно. А Панталей казва, че не е видял такъв човек. А сега се удари по главата. И не само той. И колко сега ние, понеже ни казват за тия момичета, които Господ им е казал, защо не ме благославят. Благославяй душо моя Господа и не забравяй ни едно от неговите благодеяния. Благославяй душо моя Господа. И знаете, в Евреите, повтарям го това, миналия път го казах, пак го казвам. Явно е, казва апостола, че по-малкия се благославя от по-големия. А тук пише благославяй Господ. И ние по-големи ли сме от него? Та да го благославим. Благославяй душо моя Господа и не забравяй ни едно от неговите благодеяния.
помнете това, което Господ е направил в живота ви. Свидетелствайте за тия неща. Може да не повярват хората. Обаче един човек, аз му говоря, тя му говори, той говори, трети, четвърти, той ще се замисли накрая и ще каже, чакаме, толкова хора вярват и имат уверение, защо пък и аз да не опитам да се помоля. Защо да не опитам? Виж, пипни и бъди вярваш, а не бъди не вярваш тому. И по-натам Исус отново се явява на апостолите, когато вече са решили, че християнството е до тук, Исус е възкръснал, апостол Петър казва, отивам да лова риба и другите по него, айде и ние отиваме за риба. Отидоха, обаче какво стана? Нищо не улови. Ние сме такива благовестители често. Отиваме на евангелизация и нищо не се получава. Отиваме по благовестие и нищо не става. Познавам такива. Майя и Иван отидаха в едно село да благовестят, да евангелизират селото. Щех да умрат от глад. Никой не повярва. Защо? Защото Господ го нема. И сега от брега им вика, момчета, хвърлете от дясната страна на ладията. И хвърлиха и не могат да измъкнат мрежата. Бог като каже, там идете, почвата е готова. И той е заповядал на рибите. Наредете се от дясната страна на ладията. И рибите слушат и отиват. Има един легенда ли е, истина ли, аз го вярвам, че е истина, свети Франциск отишъл да говори на жителите на един град, там морски град, говорил, ходил, говорил, никой не иска да повярва. И застанал на брега и казал, риби, човеците не иска да вярват, ама бия, нали знаете, че Господ съществува? И рибите идват към брега и надигнали глави. И целият град търчи и гледа, и той си говори на рибите, Господ е жив, Исус е възкръснал. Така, така, те отзад слушат, ама зяпат на рибите, гледат рибите. И така този народ се обърнал и повярвал. Така и ние искаме чудеса и знамения. Ние се радваме, когато има знамения. Радваме се, когато Господ ни ръководи. Радваме се, когато ни изобличава. Затова сега ще ви прочета нещо. Ще продължим после. Една сестра на 11 април 2004 година е изживяла нещо. Сънувала е сън. Сънувах сън, който ще разкажа, искам. Излизам от къщи, качвам се на асансьора от четвъртия етаж и още преди да натисна бутона за първи етаж, вече знаех, че с мен е свършено. Асансьора се спускаше все по-надолу, по-надолу, не знам колко време мина, ставаше все по-тъмно и студено, зъзних от страх и студ. Молих се това да не е вярно, но чувствах, че връщане назад няма. Асансьора се отвори, озовах се в страшна тъмнина, едва забелязвах как летят някакви тъмни същества. Щях да пропадна всеки миг в нищото. Хванах се с ръце и крака за нещо, което мина наблизо, беше ледено. Държах се, ръцете и краката ми отмаляха и стърпнаха, но знае, че ако се пусна това, ще е краят. А той е безкраен. Изведнъж наблизо премина друго същество и аз се вкопчих за него. Не се молех на Бог, защото чувствах, че него го няма там. Усетих, че мога да говоря и започнах. Защо? Защо? Та аз съм да не съм убила някой. Почитала съм баща си и майка си. Старала съм се да бъда добра към хората. Понякога лъжех, но кой не го прави? Вярвам, че Бог е дал сина си в жертва, за да не погине нито един, който. Някакъв далечен глас ме прекъсна и каза, Бог е поставил закона над името си. Вратата е тясна за тебе, не можеш да минеш.
Започнах да плача и да ги моля да ме върнат. Съществото, за което се бях копчила, каза, че нищо не може да направи. И изведнъж нещо ме блъсна и аз се озовах в осветен коридор, в край на който имаше стълби. Тръгнах по тях надолу, миришеше лошо. Влязох в голяма стая, там имаше младежи в бели престилки, но никой не ми обърна внимание. Една жена държеше нещо като нож. Не смеех да погледна към масата. Знаех със сигурност, че аз лежа на нея. Всички се бяха купчени около масата. Разбрах, че трябва да направя нещо. Седнах на края на масата и започнах да скачам. Колкото сили имам, жената изпища и хвърли ножа, всички се разбягаха. Аз виках и ги молех да спрат. Исках да им кажа къде бях, колко е страшно там, но никой не ме чуваше. Събудих се и се не можех да повярвам, че лежа вкъщи в спалнята. Станах, беше 5 часа и 30 минути на 11 април 2013 година. Започнах да благодаря на Господ. Отворих Библията на Откровението на апостол Йоан, 3 глава, 19 стих. Ония, които любя, аз ги изобличавам и наказвам. Затова бъди ревностен да се покаеш. Ето стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми, отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерам и той с мене. Тази жена цял живот е била вярваща. Цял живот е вярваща. Затова нека да се събудим и да внимаваме, да не би да се озовеме надолу. Една друга сестра ми разказа нещо подобно и тя е сънувала, че се качва в асансьора и преди да натисне за първи етаж, той полита надолу и минава първи, отива в мазето надолу и тя почва да пищи: Господи! Асансьора спира и се връща на първи етаж. Господи, милост! Сега, преди да продължа, понеже започнах тия неща, искам и други неща да ви кажа. Некой е бутнал под вратата на сестра Нева, жената на брат Пламен, написани две откровения, без да си е писал името. Първото откровение е, че некой говори на амвона, може би брат Кроличев, аз седа там на първия ред и дрема. Дрема. Сега аз наистина, когато брат Кроличев говори, не всичко чувам, и това отиваме там до печката, не че търса топлото, а там под колонката, за да чувам какво говори. И наистина в събота някои неща не съм ги забелезал. Той е добре, той да е тук, като дойде да ги кажем. Но сега като го прослушах, забелезих две неща, които аз правя грешки. Аз си прослушвам тия такова и вижда. Например, оня път съм казал, като съм цитирал къде се говори за тия събития, съм казал 26 и 27 глава от Лука, а това е грешка. 26 и 27 от Матея, 14 и 15 глава от Марка, а 23 от Лука, защото Лука са 24. Но като го послушах, го усетих. Нали? Грешиме с устата си. Но тук забелезах две неща, които брат Кроличев говореше за църквата, че както църквата е едно с Христос, така и мъжа и жената са едно цяло. И на едно место казва, че трябва да се покоряват един на друг. Жената се покорява на мъжа, мъжа да се покорява на жена. Съгласни ли сте? И какво излиза? Че църквата трябва да се покорява на Христос и Христос да се покорява на църквата. Христос покорява ли се на църквата? Ема не става. Разбирате ли ме? Господ казва това, словото му. Жената във всичко да се покорява на мъжа. Във всичко. Както църквата се покорява на Господ. Както църквата се покорява на Господ. И още едно нещо.
казва, което в неговия живот може да е така, но моят живот не е така, аз ви казвам. Той казва, аз не познавам такова семейство, където мъжът да е обичал жената и те да са се развели. Но аз познавам много семейства, където мъжете обичаха жените и жените им се качиха на главите и се разведоха. Разбрахте ли ми какво ви говори? Затова може би това видение да е право, че аз седа там и дрема. Не слушам това, което се говори. Не го говоря да го критикувам сега. За брат Димитър в неговия живот той се движи само между християни. И там да няма развод на такива случаи. Но аз съм с мои приятели. Мои приятели. Иван се казваше, обичаше Станка, готов беше да умре за нея. Отиваме на екскурзии тук до Рударци и той тях иска да минеме през Търните. Викаме, тя луда ли е тая, ще минавам през Търните. Абе, моля ти се, Петре, дай да минеме през Търните, да не се разсърди. Ожениха се, родим се едно момченце. Тя като почна да го тормози, гонеше го в Слатина, живееха в една къща, гонеше го с брадвата по двора да го трепе. И накрая тя падае мома и се разведе. И той обичаше и умираше за нея. Като каже Станка, значи... И брат Томи. Моля? Брат Томи. Брат Томи, обичаше ли я Добринка? И сега я обича. И каза, брат Петре, моли се Добринка да не погине душата ви. Да. Какво става? Не е само тя. Друг един брат имахме там от Малашевци. Покани ни там да говориме. Говорихме, но тя се подсмива такава. Хубаво момче, стругар, красавец, хубавец. Разведох се. Обичаше жена си. Разведох се. Но в неговия живот има такива случаи. Защо е така? Защото нали се набляга на това, че ако мъжът обича жената, жената в края на краищата ще разбере, че той обича и няма да го напусне. Не е така. Ако жената е невярваща, не я интересува дали я обичат, дали той обича, дали още един, дали още 10. Сега с нощи леко загледах един филм, нещо по канал. Едно търсех да видя времето и айде, една с един, па после с друг, па после с трети. Е, това се показва по телевизията. Това е. Това се учи младеща на България. Един, па втори, па трети и така. Кажи, брат. Брат, ще подигна въпрос, а ще го взема въпрос на седено време. За Христос и за църквата. Има един стих, който казва, че Христос е главата, а църквата е тяло. Да. Искам това да се изясни. Или като е главата, Христос е главата, компютъра команда тяло. Ама така е, така е, но тук така излезна. Той като обясняваше, че аз съм съгласен, когато жената говори истината и предлага някакво добро предложение, мъжът трябва да я послуша. Съгласни ли сте ви? Ама когато жената иска да командва мъжа, той не трябва да я слуша. Когато тя се налага, той не трябва, защото той ако я пусне, с него е свършен. Какъв има стих, когато обаче Господ каза на Авраам, послушай Сара. Послушай Сара. Господ го каза. Да, послушай Сара. Така е. И затова може би това откровение е верно. Освен това има още едно откровение. На Булина ливада има жена магьосница и Петър Велев не обръща внимание на тая жена магьосница и тя си развева байрака и затова аз, Святия Дух, ще напусна събранието в Булина ливада. Това не го приема. Защо? Защото двама и трима, където са събрани, Исус е там, Святия Дух е там, а и двама да са магьосници, един е да е християнин, Исус е там. Какво иска Исус? Магьосниците да се покаят. И тая жена да се покая. Може ли ние сега заради една жена магьосница да затворим църквата, да има магьосница? Еми, в Пергами имаше ли магьосница? Имаше. Какво каза Исус? Каза, понеже я търпиш, Изавел, нали, понеже я търпиш, ама какво ще направи Господ? Не я хвърлям на постелка, децата ще поразя със смърт и прелюбодействащите с нея ще изпаднат в голем смут. Господ ще си очисти църквата. Аз съм свидетел. Казвам го не да се хваля или да
злобея или нещо срещу тия магиосни. Имаше една жена, която идваше на Първа евангелска, ние се молиме за некои болен, аз забелезах, че тя до печката коленица ли кълне там, да умре този човек. И ми се казва, моля се, Господи, каква е тая Мария? Тя става, говори, видения, откровения, не знам какви откровения. Ами магиосница е. И на следващото събрание ние се молихме, тя застана на пътеката, пътеката е в средата там беше, и почва да говори и викам, преди да кажеш виденията, искам да те попитам в името на живия Бог. Внимай, какво ще отговори, защото едно да или не може да ти се случи като Анани и Сафира. Ти магиосница ли си? И тя из вратата побегна, обърна се и да я нема. Отивам на бача Киро, коленичила покойния брат Милчо Тотев, се моли. Господи, помилвай сестра Мария, благослови я, помилвай и аз. Отивам и му казвам, Милчо, знаеш ли, че са жена магиос? Тя скочи, да я нема. Дала си къщата за събрание на 50-та църква в Мирко. И там се събира. Нейната къща. Събрала църквата и им казала, сега ще видите какво ще му се случи на този Петър Велик. Сега ще видите какво ще му направи. И аз сънувам сън. На село съм, идва един някакъв мъж, грозен, дрипав, покъсани дрехи и казва, викам, кой си ти? Аз съм магиоснически дух и съм изпратен да те мъча. Кой ти изпрати? Магиосницата Мария от Мирково. Аре, почне да ме мъчиш. И той вика, не смея. Защо не смееш? Защото държиш нещо в ръката си. Като погледнах, държа ражен, такъв, дето се вади жарта или пепелта от тия печки. И като казах така с ражена срещу него, и той из вратата и изчезна. И какво стана? Върнал се върху магиосницата и тя ослепя. И след известно време умря. Това е станало. Като пращат тия магиосници по църквите, това ще направят. И ние казваме в 19 глава Деяния, магиосниците донесаха магиосническите си книги и се покаяха. Ако има такава жена, да се покая. Защото ще е шамароса Господ. Пречи на кого? На Петър Велев ли пречи? Пречи на Святия Дух да изцерява. Какво е това? Ние се молим и цери този човек, да умре този човек. Другия случай. Минавам по край църквата Свети Николай срещу митрополията там на улица Калоян. И гледам, една жена е кликнала там, коленичила е пред вратата на църквата, залепила една свещ на един нож, така надолу, и свеща отдолу е запалена и кална е там. Аз се наведах и я чувам, че вика. Както се топи тая свещ, така да се стопи стария поп и да умре. Да умре стария, аз се пенах за... Кой ще умре? И тя стана и скочи един брат Георги, идваше на Бачо Киро. Ето, казвам ви каква е истина. Вие да си мислим, там на всичко е светци. Там на Конгрешанската, там от светци. Тук на Болинова е само светци. Вика, ей, къде се бъркаш, къде не ти е работа? Ма ти ли с тази банда ли си? Дойдоха още две жени, такива. Махай се от тук, я се разкарайте от тук, магиосници. Марш! Минавам покрай халите и гледам брат в кавички Георгия, му викаха Георги Светеца, защото много постеше той. От 10 дни пости само на вода. И наистина изпит Светец. Така му викаха Георги Светец. И нещо говори на младежите, събрал ги така, говорим. И аз съм зад него така лека, полека го панах за рамото и казвам, питам те в името на живия Бог, кой говори от устата ти? И той вика, Сатана. И младежите, ха-ха-ха-ха, и смеяха се. Той, не, Бог говори. Това Петър Велев е Сатана. Викам, Петър Велев не е Сатана. И той назад, прибира се вкъщи и умира. Буква му се пъна си.
Еми до там ще стигнете. Минаха 20 години, отивам там църквата, на това, как се казва там, на Калоян. И питам свещарката, абе тук имаше един възрастен свещеник, жив ли е той? Абе жив е, той се пенсионира, вика и сега е свещеник в Свето Възкресение, е там е църква, е по-надолу, в Красна Поля. А Георги Магьосника си замина отдавна. Замина си. Ирод искаше да убие апостол Петър. Върза го, вклади от един войник от тук, един войник от тук. Посред нощ идва един ангел, Петре ставай, падат веригите, отваря се една врата, втора, външната врата се отваря, ангела изчезна. Отиде той тропа на църквата, на вратата. А в това време църквата се моли, Господи, спаси апостол Петър! Спаси апостол Петър! И отива една слуги народа там и казва, кой е на вратата апостол Петър? И казва на църквата, апостол Петър е на вратата. Абе ти луда ли се бе, как ще е на вратата? Ме нали се молите бе хора? Ми ние сме същите. Молиме си, ако Господ даде нещо, абе това не е възможно. И как да не е възможно? И там някакъв, мисля, че този Зяпков е изчислил, че апостол Петър е надживял той Ирод с 40 години. Живяла 40 години повече от Ирод. А Ирод искаше апостол Петър да умре. Казвам ви тия неща, защото тия магиосници, дето ги вършат тия магии за смърт, защото има нещо, нали, и на мене ми се даде един сън, че две жени, високи, едри с панталони, казват, сега ще му направим магия на пет души, ще направим магия за смърт и то Петър Велев и президента няма да мога да му помогне. Аз не очаквам президента да ми помогне. Не очаквам Бойко Борисов да ми помогне. Аз очаквам Господ Всемогъщия Бог да ми помогне. На Него се надявам. Но има нещо, защото ви казвам, че когато се разболях, може и настинка да е на тази настинка не върви. Нещо духовно. Както си лежах вечерта, усетих 4 или 5 места ме прободоха, като с някакъв игла, като че ли. Един път, два, три, четири. Четири път. Един, два, три, четири. И започнах да кашлям. Има нещо за правили. Господ да ги смъмре, но щом Господ ги открива, те ще се разкрият. Ако има такава жена, Господ ще открие, рано или късно. Другата беше от Карнобат. Брат Петре, брат Петре, да се моли за сина, моля се за сина и за Митко, Господ го спаси наистина. Отивам в Света Неделя и там тая свещарката беше от Стъргел, там я познавах, нали, много мила женица, наистина кротка, смирена и казва, аз сънувах сън, иди кажи на Мария от Карнобат, че се занимава с магии и ако не се покае, след един месец ще умре от рак. След един месец ще умре от рак. Не знам как е това рак. И аз отивам да я видя, защото тя също работеше там. Беше от 50-та църква, но работеше в Света Неделя, като чистеше там свещарка или какви наричаш. Отидах и срещам тази от Стъргел. И тя казва, кого търсиш, Мария, викам от към. А Петре, тази жена не е добра. Тя не е добра, прави нещо, нещо се занимава нечестно. Виждате ли, когато се даде видение, то се потвърждава. Да. Потвърждава се по този начин. Нали? Мога да ви говоря цяла нощ за такива случаи, когато Господ е казал нещо. Пази се от този, кой си пастир. След това срещам жена му и тя казва, брат Петре, пази се от мъжа ми. Всека вечер идват ченгетата и го разпитват. Кой е там активен, кой се обажда, кой какво. Пази се от... покрива се. Казва ми се за една секретарка там на църквата, че е служителка на Държавна сигурност. Да се пазва от нея. Качвам се във влака, виждам мъжа и той вика, слизи на следващата спирка, искам да ти кажа нещо. Моята жена е ченге, тя работи в Държавна сигурност. Разбирате ли как се покриват нещата?
Трябва да се покрият. Пази се от жена. И какво става с Мария? Отивам и казвам и тя вече, ха, глупости, глупости! И срещнала сестра ми, твоя брат да се покая. Говори глупости за мен. Говори, че аз съм магьосница и съм щела да умра. Но мина точно един месец и след един месец тя почина от рак. Глупости ли говори? Когато се говори глупости, знаете ли какво казвате? Това е хула против Святия Дух. Защото Святия Дух казва, че тая жена е магьосница. А тя казва, че е са глупости. И какво прави? Прави Святия Дух лъжец. Затова внимавайте, когато нещо бъдете изобличени, ето сега ми изобличава, че дрема, когато брат Личев горе, аз дрема. Но тия неща за едното ми направи впечатление, но сега като ги прослушах, видях, че това не е така. Нали, покорявайте се един на друг, както Христос и църквата. Не е така. Христос не се покорява на църквата. Христос не се покорява на църквата. Църквата се покорява на Христос. И затова той е глава. И не може да има противоречие там, където апостол Павел пише, всичко, жените да се покоряват на своите си мъже. А мъжете така да обичат жените си, че да се готови да дадат живота си за тях. Това е съвсем друго. Както Христос даде живота си за църква. Това е истината. Не искам да се създават такива бъркоти, защото ми се обаждат по телефона и казват, абе, брат Кличев говори едно, ти говориш друго и аз се обръквам. Какво говори едно? Какво говори? Кажи какво аз говоря, дето е различно от него. Кажи каквото той е казал различно и ще се уточниме. Нема да водиме война. Аз ще се разбере къде е истината в тия разговори. И така ние продължаваме да разглеждаме 21-та глава. Явно това е било много рано, сутринта, те не са го познали, но и да е било на обед, Исус може да се яви така, че те да не могат да го познаят. И те не го познаха. Само кой го позна? Йоан. Този, когото най-много обичаше Исус, и Исус обичаше Йоан. Любовта му подсказа. Той е. А като чу Симон Петър, че е той, препаса се, защото беше отишъл да лови риба гол. Не знам защо. Какво значи гол? Може да е бил без свършения дреха отгоре. Хвърли се в езерото и... И какво става по-натам? Разговора между Исус и апостол Петър. Симоне Петре. Симоне Йонов, любиш ли ме повече отколкото други? Любиш ли ме повече от други? Защото той каза, че го обича повече. Помнете си. Кой? Аз ли? И на смърт ще отида, и в затвора ще отида се. Аз те обичам повече от всички остане. Наистина ли ме обичаш повече? Ми ти знаеш, Господи. Ти знаеш, че те обичам. Паси агънцата ми. Това е заповедта към апостол. Паси агънцата ми. Втори път го пита. Симоне Йонов, любиш ли ме? Ти знаеш, че те обичам. Паси овците ми. Симоне Йонов, трети път, любиш ли ме? Той се наскърбява, не казва любя те Господи, а казва, еми ти всичко знаеш, знаеш, че те обичам. Знаеш, че те обичам. И наистина, той обичаше Господ, но грешката, която допусна е, че уповаваше на себе си, когато се похвали, че ще умре за Исус, че ще отиде еди къде си, а сам толкова ни е силата на човеците. Когато кажем нещо да направим и Господ се отдърпне на страна, това ще направим. Пет пъти ще се отричаме. Не три пъти, както той, а по пет. А ако той се отдърпне от нас. И сега някой сега, кой аз ли? О, аз не има да се отрича. Напада ти такъв дух и без да се усетиш, се отричаш. А ако се отричаш, какво казва Исус?
който се отрече от името ми и се засрами, засрами, че е християнин. Защо се засрамва? Защото християните ги подиграват. Християните им се смеят, подиграват ги. И за да се засрами човек, и аз ще се засрами и няма да изповядам името му пред Отца и неговите ангели. И тогава ще си викаме милост Господи, ще викаме, ще крещиме, ще молиме, ама той като не изповяда името ни, какво ще се случи? Не знам къде съм изповядал името на Исус, но той изповяда моето име пред Отца и пред неговите ангели. Аз това го чух, когато ми каза, когато каза, той има много хубави картини и тук трябва да се спре и да говоря истината. Много хора скоро идваха в дома ми и брат Илия ми подари една картина. Аз я имам на село, но я прекопираха там, нали? Една картина Исус Христос в Гесиманската градина, коленичили до един камък така и се молих. И като дойдоха тия сестри от Плевен и като се развикаха там, ао, брат Петър, къв е тоя идол тук? Викаме, Исус да не е идол, бе, какво говорите? По това вика идол, бе. Ма какъв идол, бе, Исус Христос картина се моли в Гециманската градина. Викам, вие имате ли евангелски календари? Еми имаме. Еми там на тия календари има един куп идоли според вас. А не, той картини, вика. Ами това какво е, вика? Това какво е? А Исус казва в небето, той има много хубави картини. И тая картина е Исус Христос в Гециманската градина. Тая картина имах на село, който извал на село и я видял. Обаче аз не повярвах на думите му. И казвам, Господи, какви картини имам, аз нямам картини. И тогава се чу отдолу от поднебесната. Крясъци, бикове, както на стадиона, когато сега ще има рок-концерт и там крякат по същия начин. Бесовете крякат по същия начин. И тогава ми се каза там, когато се усъмните в нещо, което Исус е казал тук в това слово, или ви казва, връзката между нас и вас се прекъсва по този начин. Когато се усъмните в нещичко, което Исус казва. Затова това слово трябва да се чете наред. Наред. Сега, аз чувам, че православни християни отиват някои сестри да се изповядат и да се причесат православната църква. Защото считат, че тук причестяването не е истинско. Обаче в Малахия ме нуди Господ да прочита тая глава от Малахия. Какво става, когато казвате, че трапезата Господна е нищожна? И си мислите, че там е истинската причастие, истинската трапеза. И маса православни християни в дружба, в Лозенец, казват, няма да ходите при Петър Велев, няма да ходите там. Защото той проповядва друго учение. И аз ще ви кажа, че аз съм нарушавал една Христова заповед и всички, абсолютно всички православни християни я нарушават. Владици, патриарси, от 1312 година, когато е образувана Православната църква, тя е с претенции, че Православната църква е наследница на върховните апостоли, но не е така. Нито един върховен апостол не е служил като православен свещеник. В 1312 година Константин Велики обявява... Не е ли 312? Ето грешка. Браво, брат Христо. В 312 официално обявява църквата за държавна и от тогава
Свети Василий Велики, Лаюазлото, Свети Григорий, въвежда това богослужение в православната църква. Но тя си е църква Христова, само че. Чуйте какво казва Исус. И аз ви казвам, всички патриарси, момента, митрополити, епископи, архимандрити, свещеници, християни, миряни, които се причистяват там и ходят в православната църква, нарушават една Христова заповед. И сега ще ви я прочета. Никой на земята не наричайте отец, защото един е вашия отец на небесата. Наричате ли отец Иван и отец Драга? Е, изпълнени сте тази заповед? Еми не сте изпълнени. И аз не съм, и аз съм я нарушал. И аз съм отец Иван е на Камарци това. Отец Иван в каква беше там? Нови хан. Отец Иван в Нови хан. И кой я нарушава? Всички. И телевизия, и министър-председателя, и президента, отец Иван, отец... И кой отец? И Исус ли да го слушам или вас да ви слушам? Какво става тук? Обаждат ми се по телефон. Ало, пастир Велев ли е? Велев е, ама не е пастир. А отец Велев ли е? Велев е, ама не е отец. Ами, доктор Велев ли е? Велев е, ама не е доктор. Абе, стига са тия титли, бе. Какво представляват тия титли? За какво ми са тия титли? Да се подмажеме на свещеник. Отче, отче. Нарушава ли се тази заповед? Вие ми кажете, аз няма да. Нарушава се. Да сте чули в православната църква този пасаж да се прочете от некой свещеник? Чули сте ми? Матея 23 глава, 9 стих. Или по-отгоре пък не нарича никой учител, защото един е вашия учител. А всички вие сте братя. А всички вие сте братя. Господа да новисти, изпълнили сте тази заповед? Нарушили сте. Учителя, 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 учителя дълго. Ма нарушавате я. Ето, нарушили сте една Христова заповед. И по същия начин в протестантските църкви пък никога няма да чуете да ви прочетат тия стихове, където Исус казва: Симоне Петре, Симоне Йон, от кого? Царете събират данъци и мита от синовете или от чуждите. Мисли учителю, че от чуждите. И така синовете са свободни. Да сте чули в Евангелска църква, той стих да е прочетен, ма нема да го прочете. Нема. Нито в православната църква ще прочета този стих. И затова Исус, когато го молех: Господи, как да проповядвам? Наред. Наред. Почваш Матея първа глава и вървиш наред. И няма да прескачаш нищо. А едни прескачат едно, други прескачат друго. Нагласили са това, нагласили са това. Искам да ви кажа това, че някои хора считат, че Господната трапеза в евангелските църкви е нищожна и затова бягат да вземат Господна трапеза в православните църкви. Нищо лошо няма, нека да го направят, нека да отидат. Но преди много години, когато не беше, нямаше този ред евангелските църкви да се услужва Господната трапеза на първата неделя, а се отслужваха по откровения, и тук и Божия църква по откровения се отслужваха, аз не знаех в коя църква ще се услужва Господна вечера. Но в събота Святия Дух ме предупреждаваше и казваше: отиваш в 50-ната църква, там ще се отслужи Господна вечера. Отивам и очаквам дали е вярно. Отварям вратата, масата е сложена, бялата завивка е сложена. И Господ казва: ще ви отхвърля. Защо? Защото говорите, че Господната трапеза е нищожна. Вие, които мислите, че Господното трапеза, отслужвана в евангелските църкви, е нищожна. Не знам какво ще ви се случи.
Същото се отнася и за Господната литургията в Православната църква. Не искам да го укорявам този брат, но той един ден каза, а, дошли ни такива англичани и ще го отвика да слушат литургия. Как може, вика, един новороден човек да слуша литургия? И аз сънувам сън, че Господ ми говори, да му кажи на това, твой брат, обясни му какво значи литургия и му дай да прочете книгата биографията на Иоанн Кръстачки. И му кажи, Господ ти заповядва да четеш книгата на Иоанн Кръстачки и да се сравняваш с него. Аз отивам, свърши службата, останахме двама псалом и аз му казвам това, което ми е дадено. Знаеш ли какво значи литургия? Не знам. И защо говориш против литургията, като не знаеш? Възпоменание на Христовите страдания. Как може да се присмивате на възпоменание на Христовите страдания? Християнин, ако си християнин, сега четем за Христове, може ли да се присмиваме? Така и така ми казва Господ да ти дам тая книга, да я четеш, да се сравняваш с този човек. Тебе те води някакъв дух, ама не се знае източника му. Викам, ние колко души сме сега в църквата? Двама. Викам, не е верно, трима сме. Трима сме. Господ е между нас. И в съдния ден той, когато те извика, я ела ти тук при мене, ще ми викне мен и ще каже, ти Петре, каза ли му да чете тая книга? Аз ще кажа, да, Господи, казах му. Следващите въпроси ще бъдат към тебе. Добре, дай книгата. Ма явно не я е чел. Както и да, историята е лоша, но там. Пострада този човек и то много сериозно. Казвам ви това, да внимаваме със страх и трепет да и не знам защо, но там ми се, просто ми ме кара Господ там върху Малахия да говори. Считате, че Господната трапеза е нищожна, нали? Некои така считат и не искат тук да взимат и взимат, бегат там при православното, защото считат, че там е истинска. Едно и също е. Възпоменание на Христовите страдания. Ама там се преобръща, нали, хляба на тяло Христово и кръвта на водата, това виното в кръв Христова. И там ли се преобръща? Кой я преобръща? Кой го прави? Исус! Святия Дух го прави. Святия Дух, това е истината. И се явявате пред Бога, казва, и ми носите и считате, че тук трапезата не е добра. Не е тая трапеза. Абе, ние слушаме там на път чокирали тук на Буди, на Ливада, обаче каква храна е, четат ни само там от Евангелието и нищо няма, нищо интересно. Ама не е така, защото църквата е пълна. Ако беше така, както го говорят, не отивайте при Петър Велев. Ами, ако искате, при Петър Велев ли дойдохте сега? Или дойдохте при Исус да си молиме тук и Господ да ни докоста и да ни изобличи и да чуеме Словото? Няма значение да и Петър Велев го чете, или Димитър Количев, или Христо го чете, или някой друг, или Георги го чете. Това е Слово Божие, то действа. То действа. Не знам какво стана с тая Лидия в Америка, не ми се обажда, но изпищя жената и казва, една година и половина лежа труп и накрая реших да ти се обадя. Можем ли нещо да направим, да се помолим? Можем. Вярваш ли, че думите на Исус са истина? Вярвам. Ето той казва, ако поискате нещо от Отца в Мое име, каквото и да поискате от Отца в Мое име, ще ви бъде дадено. Ако двамата сте съгласни. Съгласна ли си да поискаме нещо от Отца в Исусовото име и ти да оздравя? Съгласна съм. Какво да правя? Ми викам, ще се молим, но аз ще се помоля, пък ти кажи амин. И аз се помолих, тя каза амин и се обажда на деве ден. Вика, колко съм била глупава. Една година и половина съм се мъчила и съм се съмнявала. Да не се обада, да не ти се обада, слушаме твоите проповеди, но не искам да ти се обада. Аз не съм я изцерил.
както тия говорят, нали, там, че имам биотокове. Никакви биотокове. Двама се съгласихме и поискахме от отца и той го даде. След това малко се е повлошила, но съм си добре, карам си колата, нямам проблеми, а не е могла да ходи. Когато изкачва стъпала, мъже я е повдигал да стъпа по стъпалата и лежи. Е, кой го прави? Божия дух. Бог всемогъщи. Бог всемогъщи. Кой трябваше да се помоли тая жена да оздраве? Вселенския патриарх? Или кой? Некой специален човек. И когато вие сте болни, няма нужда. Двама се съгласявате. Двама се съгласявате и казват. Съгласни сме, Лили, Цецка, съгласни сме двамата, Отче святи и правени, идваме в името на Исус, Цецка да бъде изцерена. Ако го вярвате, ще стане. Ще бъде. Ама ако си мисля, кой съм аз, че аз да не съм свещеник, че аз да не съм еди кой си, кой съм, и няма да стане тогава. Трябва специален човек при специално, нали, на специално място, при специални обстоятелства. Няма такова нещо. Ако поискате двама нещо от отца, ще ви бъде. И затова нека да се покаяме за тия неща. И нека да не се хвалиме, ние сме и няма друг. Ема не сме ние. 2 милиарда и отгоре и 200 милиона християни и ще стават още повече и повече. Е, ние казваме, да, ама те не са новородени. Ама ние не знаем кой е новороден, кой не е. Исус знае. Исус знае кой е новороден. И така апостол Петър три пъти се отрече, а и три пъти заяви, че обича Исус и че какво ще направи, ще изпълних тройната заповед на Исус да пасе овците му. И той ги пасеше. И той ги пасеше. Докато дойде едно време, когато той трябваше да си премине Ирод замисли да избие християните, да запали Рим, да обвини християните, че те са виновни и църквата каза, брат Петре, апостоле, бягай. Апостол Петре, бягай! Бягай! И той тръгна да бяга, но по крайнините на Рим срещнал Исус. И го попитал, къде Исус е? Господи, къде отиваш? В Рим. Да бъда разпънат втори път. И тогава апостол Петър се връща, така това е преданието, не е записано в Библията, но това е Библията е Новия Завет писал много по-рано. А това е от историята на църквата и когато го връзват и го понасят да го разпъват на кръст, той казва, не съм достоен да бъда разпънат като моя учител, разпънете ме надолу с главата. И така умира Светият апостол Петър, разпънат с главата надолу, един мой приятел, съученик ми каза, Петър е бил много хитър, вика той е знал, че смъртта по-лесно ще настане, като е надолу с главата и може да получи инсулт и бързо да умре. И затова е, едва ли апостол Петър това е мислил, нали? А вика ми, айде Стояне да те разпънем и тебе надолу с главата, да умреш по-лесно. Бе, глупости говориш. И така, ученикът, па който вървеше след тях, Господ каза, че може, ако иска, но не каза, че ще живее 2000 години и ние знаем, че това е единственият апостол, който си премина със собствена смърт, но от преданието знаем, че той преди да умре
е наредил да му изкопат гроба и е казал, знаела датата. Има и други случаи, когато са знаели хората, че си отиват. Имало и такива други случаи, когато са Господ им е казвал, но те не са казвали на роднините си, а са казвали някои братя. И така той е преминал според преданието на около 120 години. Така че той ученик е и доживял да види църквата възкресена по това време, силна, Господ да действа, образувани се много църкви и така църквата започна от 12 души, 12 и сега е 2 милиона и 200, т.е. 2 милиарда и 200 милиона. Може у дома да си прочетете Малахия 1 глава, за да видите, че Господ укорява Израел, защото явно тук има хора, които поглеждат на евангелските църкви с презрение, защото така ги учат някои свещеници, някои свещеници, не всички. По-миналата неделя по Христо Ботев има благовестие, един професор от Великотърновския университет по богословие. Нали, водещата, православните, вика, той вика, стига с това православните, бе, църквата е Христова, па после е православна. Църквата първо е Христова и после е православна. Стига с това, да омръзнахте на хората. Само ние, само право, и то това отблъсква хората. Нека да види. Само 50, Нема само. Където двама и трима са събрани в Исус Христовото име, там е и Той посред тях. Освен това, Той се моли да бъдат всички едно, както сме ние с Тебе, Отче. Ами да станат всички православни, ще бъдем едно. Еми нема да станат. Защо? Ми аз съм едно с всички, с православни, с католици, с петдесетни, с баптистки, аз съм едно. Като се видиме християни, айде да се помолим. Ми се молим. И той умрял за всеки един. И умрял и за магиосницата, за тая, дето са писали, че има магиосница на Болинолевата. И за нея умрял. И очака само да каже, отричам се от магиите си. Изгарям книгите магиоснически. Но трудно се отричат. Вие знаете, една жена беше парализирана в младост едно. Отидах там, от зъбчето ме заведе една сестра, лежи. Какви книги четеш? Бяла и черна магия. И как иска да си здрава? Как искаш? Бяла и черна магия, за какво ти е тоя буклук? Дай я тук да изгорим на болен. Вземаха и аз. Друга, Ванга, давай и нея. Яна Антонова, давай и нея. Служи ги зад мен. Помолихме се и тя стана открива. И отиде да прави кафе. И донесе там някакъв хекс, кафе, и докато аз пия кафето, тя си вземала книгите. Белата и черна магия. Идвам тук и викам, чакай да видя какво става. Огледам, нема я книгата. Минаха два месеца и оная стара се обажда от... Брат Петре, оная жена пак се парализира. Ама знаеш ли защо? Еми, вземала си е книгата Бела и черна магия. Еми, или да се раздели с книгата, или да лежи. Нема друг начин. Или се разделя с книгата, или пищи и лежи. Ама нема ли да отидеш? Е, как да отида пак? А само ще си идим и додим. Да изгори книгата. Казвам го с брат Бабулен Бехме. В Стара Загора. Пастир Теньо, не знам, Теньо се казва. Жена му парализирана. Цялата стена на хола пълна с книги. И Святия Дух ми завърта главата и ми показва предпоследната книга на най-горния ред. И ми казва, докато тая книга е тука, тая жена няма да бъде изцерена. И аз им казвам, и го питам, може ли да свалиш тая втората книга на последния ред? Ами, брат Петър, какво да ти кажа? Тая книга, вика, е окултна.
но тя ми е с посвещение от един мой ученик, който е окултист. И тя ми е с посвещение. И ние бехме с брат Иван Бабулев и той, брат Петре, айде да си тръгваме, ние тук не имаме работа. Ама нема ли се молите за жена? Какво да се молиме? Ти тук окултиста е на почет и се молиме за жената. Нема да се молим. Станахме от Стара Загора, Нова Загора, там някакъв дух бутна, брат Бабулев, на гарата, пана там, на... вика, бутна ме, он е нечестивия. Защото не се съгласих да се молим. Как ще се молим? За човек, който почита окултизъма и дявола му е на почет там. Минаха години и отивам аз на зъбчето и я гледам тая жена с един бастун, ама ходи. Викам, какво стана, бе, сестро? Еми, изгорихме онава книга и аз се надигнах. Разберете го това. Разберете го. Обвиняват ме, че съм мракобесник и че ви карам да горите книги. Ми нямате в къща, нямат работа тия книги в къщата ви. Разберете го. Не внасяйте. Писано е в Библията. Не внасяй никаква мерзост в дома си. Магьоснически книги са мерзост пред Бога. Гносота са пред Бога. Прочетете си там 18 глава, 9 стих. А който върши това, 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 гадател, врач, астролог, едика, е гносен пред Бога. Магьосник, гносен пред Бога. Гносен е пред Бога. Това е истината. И той е гносен пред Бога, ще искаме, Господи, изцени го. Няма да стане. Няма да стане. Очистете домовете си от тия боклуци. Аз днеска вече сетил, Господи, има ли нещо, което има, което е, да не е крадено, нещо да ми е, некой да ми е подарил нещо, то да е крадено. Некой да ми е подарил нещо. Защото има хора, откраднал го и той си вика, я да си очиста дома, па да го подам, да го подаря на брат Петър. Там брат Петър, нали, може да търпи такива работи. Очиствайте домовете си, за да има резултат. Заради разни буклуци, подаръци, разни маски, християни, ходили в Мексико, носят някакви маски там. А тия маски, магиосници и гадатели, шамани, могат да се занимавали сте. Отидат в Африка, маски, на кичили си. Абе, какво прави тук? Отидаме ние с Пламен в едно семейство българи, там същата работа, маски по стените. Абе, какво правят тия маски тук? Ма не бе, това е от Африка. Ама какво като от Африка? Ма то от Африка, ама върху това сигурно са баяли там. Магьосниците. Махай го от къщата си. А жали ме, как да се разделиме с това нещо? Как да се разделиме? Криво. Мога ли да вметна нещо, по-скоро да попитам? Те казват култура. Каква култура? Да уточним за каква култура става въпрос. Християнска, окултна, езическа или атеистична? Или култура. Каква култура са? Ами ви сега, като пътувахме за чели самолета, стана, късна в Кито. Град Кито е на много голема височина, не знам на каква височина, и е точно на екватора. Но не е толкова студено, защото е много високо. И моите колеги викат, Стоян там, ете, дай да вземе да си купиме за спомен от ме. И ние слизаме там и гледаме, може да не ми повърят, копища, копища, човешки черепи, малки черепчета. И той ни обяснява там чеха, водещ един чех, вика, тия индианците тук ги слагат в пясък, в жегата и те се смаляват, смаляват, смаляват. И викам, аз моля да взема един череп и да си го носа в София. Абе, това ли ще ми предложите? Ела, вика, по-натам има скалпове, вика. Скалпове. От трънта на глок. Абе, какъв скалпе? Абе, индианците се скалпирали, вика, нека тук испанци,
нали, те са били с такива коси по-хубави и са ги направили така, че може да си купиш един скалп. За това ли да ще изкупуваш? Гледам го по телевизията, една детска градина си играят децата. Е толкова момченце. И тук на коремчето му череп. Ма това ли е за това дете, бе? Това ли е за това дете? Черепче. И с нощи, сега за това рекламират някакъв концерт, че има тук. Да, на Бон Джови. Бон Джови. Джон Бон Джови. Бон Джон, Бон не знам какъв е, обаче с двете ръце прави така. Е, какъв е той? Той поздравява Сатана. И тия младени ще ходят там да слушат сатаните. И после, оле, тук ме боли, там ме боли. Сега обади се някаква сестра да отидеме. Сина е ходил в някаква евангелска църква и се е разочаровал. Разочаровал се. И сега не иска да чуе за Господ. Не иска никаква църква, никакви християни, нищо не признава. Ами викам, той не признава, обаче го е нападнал някакъв демон. Ние сме свидетели. Отидахме правил на Ани, тая Павел. Той се заключил, стаята не иска да говори. Помолихме се на вратата, следващия път казал на Ани да дойдат да се молим, защото ми стана по-добре. Молихме се, дойде се една е тук. Почна да ходи на Бачо Киро, почна да ходи на църква, отпусна се момчето, тя отиде там по, къде беше? Луковит и нещо стана. Казаха и там, не отива и на Петър Велев, имат откровение, че Петър Велев е проповядва друго Евангелие. Бе, кое е друго Евангелие? Е, това Евангелие проповядва. Това Евангелие. Аз съм го нарушавал. Много съм нарушавал тук, но това трябва да се говори. Това трябва да се говори. Другото няма никаква сила. Другите приказки, човечки, нямат сила в тях. Няма сила в имената ви. Няма сила в знамената ви. Няма сила. Разсъждавайте и разберете, че няма сила. Отивам там на Бачо Киро, събрали се пастирите, само 50 деца. Ние имаме Святия Дух, другите нямат, ние сме нормални, само ние. Викам, добре, не може ли в името на 50-ния съюз да бъде изцерен некой? Как ви ме? Ми е така, събирате се пастирите и казвате, в името на 50-ния съюз стане и ходи. Е, не може, как ще стане? Е, не става. Нема да стане. Оставете се от тия имена. Дръжте се за Исус. Добре, ние си спомняме за тия събития, за Тома, че Тома е вярващ. И когато виде и сложи пръста си в ребрата му и виде раните от гвоздите, какво каза Тома? Господ мой и Бог мой! Господ мой и Бог мой. Ето Той е нашия Господ и Той е нашия Бог. И не ги слушайте тия, които говорят разни глупости, телевизионни измишльотини. Апостолите го свалили, още не било обрали, го изцерили и той отишъл в Индия и там организирал тия Кришна съзнание и не знам какви други лъжи. И е учил хората, че се прераждат. Като затворят очи, ще видят къде се преродат, като тая сестра, дето ви прочетах тук. Нали? Тя е християнка, ходила е на църква. Цял живот ходи на църква. И че да не съм убила човек. Ами че... Какво съм направила? Аз се старах, толкова добри дела съм направил. Почитах баща си и майка си. И какво? Как трябва да отида там в ада? Защо? Защото не си новородена сестра. Ако не си новородена, няма да видиш лицето ми. Това е истина. Роденото от плътта е плът и ще пожене тление. Роденото от духа е дух и ще пожене вечен живот. Има и едно чудесно обещание, че последно време, който призове името Господне, ще се спаси. Последно време, но не знаем дали сега е най-последното време. Който призове името Господне, ще се спаси. Сега ние помолихме, ако има двама души, да отидат
двама юнаци да отидат да помогнат да се внесат там въглищата на сестра Ваня. Никой не се отзова. На теория сме чудесни християни, на практика ние сме се приготвили за богослужение. Хората са облекли с чисти дрехи. Какво да правя сега? Не мога да нареждам, аз не съм господар. Ако някой има желание, да отиде да помогне. Така, нуждите. Братя и сестри, да се помолиме на нашия Бог да подари спасително покаяние на племенника ми Христо, сестра в Господ. Сестро, казвам ти, Господ, начинът на покаянието е тоя. Да му говориш да повярва. Ако не иска да повярва, а се молиш Господ да го докара до покаяние, Господ ще го чамароса и ще го докара до покаяние. Това е начин. Това е. Ама той шамар е много ценен, защото ще се помъчи нещо, ще му пропадне бизнеса или нещо друго, ама това ще мине. А вечността? А вечността къде? Не върви. Ние се молим за Коста да се покая, да му върви бизнеса. Не става, не му върви бизнеса на Коста. Дали го знаете, Коста? Да, да, да. И накрая Коста върти го Господ и ми вика, аз не съм венчан. Еми ти шо ме излага, че в Украина са те венчани? На мен така казаха. В Украина, че са венчани. Еми, нали се венчал? Еми не съм венчан. Еми нема да ти върви, бе, човек, бе. Разпелете го. Вие си мислите, венчавката е нещо така, да ти пребаят нещо. Ма нема да ви върви. Не сте кръстени. Ма нема да ви върви. Оние, които не са кръстени, не са в завет с Бога. Не са в завет. Те са отстранени от Бога. Синове, дъщери, еми те не искат. Еми не искат. Ми ще им говориш. И да се молим за изцеление. Кръстен ли си не съм? Аз веднъж много отдавна беше. Много отдавна. Нали, някои укоряват, па и аз изповедам, че отидах там да викам против Максим, че полковник от КГБ или нещо, какво беше, някакъв митинг имаше пред Александър Невски. Грешил съм, че съм повел, тръгнал по кола на тия там седесари. Обаче после прочетах пат епископ Николай. Само кроили такъв план да го ликвидират и са го пратили в затвора. Обаче патриарх Максим се е застъпил, отишъл е при Тодор Живков и го извел и го изкарал от затвора и го постави проповедник по Александър Невски. И там съм слушал чудесни проповеди от този епископ Николай. Чудесни проповеди. Като кажаха по евангелските църкви, по Александър Невски ще проповедвал епископ Николай, пълни си църкви. И го видях един път, слиза по стълбите, слига по стълбите и една жена го пита и вика: отец Николай, може ли да се, дядо Николай, може ли да се помолиш, вика, за моя внук, че е болен? Той казва: може, сестро. Кръстен ли? Не. Вярва ли? Не. Еми нема смисъл да се моля. И то е отстранен от Бога. И аз го запомних това. Това е преди 40 години сега. А ние се молиме. Тук бележки един куп. Кръстен ли е? Не. Господи, цари го. И как ще го цари? Той е отстранен от Бога. Той е отстранен от Бога. Венчани ли сте? Не сме. Еми вие сте в грех. Вие сте във, живеете в грех. Вие сте блудници, щом не сте венчани. Това е истината. Верно е, че преди гонеха ги, не знам какво ги правиха, ама не са им отрезали главите, нито кратката и ръцете, а са могли да се венчаят. Важно е, казвам ви го, сестра Здравка, сестра ми име такава по кума, да се венчаеме. Ти имаш ли къл, чакаме внуци, ти ще се венчаваш. Отива там на Витоша. Димитри, ти що не искаш да се ожени за Здравка? И той се връща и вика: търси кума. Не се подиграй, не се подигравам, съвсем сериозно. Ти защо не искаш да се ожени за Здравка? Ти не си женен. Ма как, мен, нали сме се разписали? Какво като сте се разписали?
Вие сте се разписали пред земните власти, това е добре, пред земните власти сте узаконени, ама пред Бога. Вие разбирате ли какво става? И затова, млади, стари, които не сте венчани, венчавайте се. Венчавайте се, няма нищо да загинете. Надежда с злокачествен тумор от 3 години молим за изцеление. Надежда, вярваща ли е? Да. Да. Кръстена ли е? Да. Кръстена. Добре, се моли. Добре, Надежда, ще се моли. Молете се за Диляна, за нейните здравословни и учебни проблеми и да й помогне Бог да откаже цигарите. Нема да стане, ако тя не желая да се откаже, сестра Мария. Нема да стане. Бог е дал свободна воля. Това са чародейски молитви. Не може, ставаме чародей. Иска ли тя да откаже цигарите? Не иска. Ето тук, дойде тук едно момиче, да се молим, болна нещо, глава е боли, молихме се, ама цялата смърди на никотин. И викаме, момиче, искаш ли да се молим Бог да те освободи от цигарите? Не, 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 брат Петре, това ми е единственото удоволствие. Кафенцето и цигарата сутрин да се... И какво удоволствие е това, бе, да се троиш, бе, момиче? Ама нема да стане. И да се молим, нема да стане. Разберете го. Колко пъти повтарам. Човека, който искате да се молим да откаже цигарите или алкохола, той трябва да пожелае. Бог е дал свободна воля, свободна воля на човека. Брати и сестри, молете се за Мария, която има полиголин, какво е това, не знам, на гърлото, който много и пречи. Полип. И предстои операция, на която Бог да й помогне. Ваша сестра в Господа, амин, сестра Мария, ще се молиме за изцеление, Господа да даде победа. Брати и сестри, да се помолиме за моите внуци и внучки, за зет ми и за мен, сестра Здравка. Молиме се, сестра Здравче, Бог да ги помилва и да ги благослови тия ангелчета, да се ги опази Господ от света, но света им влияе, нали? Влияе. Училището хи-хи-хи, ха-ха-ха. За съжаление, ако имаше вероучение в училищата, съвсем други стават децата. Ама съвсем други се, ето ходихме в 20-то училище и ги снимахме. Мънички, толкова и първи клас. И те гледа се ни очишки такива и казва, питам, задавам им въпроси, как трябва да се държите в църквата? Мирно, тихо пред Бога се стои. И така. Други, влизаме в друг там. Е така. Питаме учителите в четвърто училище. Има ли разлика и директорката на четвърто училище? Между тия, които учат вероучение, и тия, които не учат вероучение. Огромна е разликата. Огромна е. И там една рускина имаше учителка ви. Други са им душичките. Вече са им други душичките ви. Идват родители и казват, ма какво направихте с нашите деца, бе? Защо, бе? Ма вики изобличават ме. Майко, ти знаеш, че не може да се опъваш на татко така. Какво му се караш? Къде се намираш? Господ казва да се покоряваш на мъжа си. Изобличават ни, бе, изобличават. Други стават. Затова това е път. Вероучение. Като нема вероучение, бабите, станете учителки по вероучение. Станете учителки, вземете тия книжки, почвете тия малки деца, от мънички да се заквасат и ги водете на църква. И майка, и кази на Яна, да ги води на църква. Не само бе, децата дома, децата в детска градина, ние отиваме на църква. С вас, с вас, дечицата. Знаете ли как негодуваха на времето, по времето на социализма, ако едно дете повярва в Бог, ако един младеж повярва? Леле, готови са да разпънат пастира или свещеник, че е казал няколко думи на един младеж.
Те знаят, значи дявола знае, че трябва да ги заквасва с тия маршрути сега, дето ще вилнеят там по стадионите. Да се помолим за Кирил на 68 години за пълно възстановяване след операция от и целени от всички други болести. Амин. Кирил, Бог да се смили над него. Брате и сестри, на Господа да се помолим за сестра Милка, с много силни болки е, обезболяващите ги увеличава и няма помощ. Няма помощ. Господа се смири на тая сестра Милка и да вземе да изсвърли този Сталин там от... Не може Сталин, бе, разберете, бе. Не искам, молете се Господа и даде сили. Отиваме на една сестра Валя, майка и болна. И аз викам, може ли, понеже имам среща в еди колко си часа да се обажда на едни хора, телефон имате ли? А сега ще донеса телефона. Баща я хвана за ръката. Не, да отиде човека да се обади там. Отивам аз в спалната да се обада и се обажда. Спална, тази голяма, хубава, красива, и срещу спалната е толкова висок, отдолу и толкова широк, портрета на другаря Сталин. И той си лежи и си гледа другаря Сталин. Абе, викам, какво прави? Абе, аз съм сталинист. Ема, жена ти умира. Това не ме интересува. Вие разбирате ли, че той човек е вързан? Той не може да се освободи от един портрет. Не може и жената си премина. Това е истината. Сега какво да ви... Другаря Сталин, другаря Ленин, другаря Хитлер. Помолете се, моли ви, брата и сестри, дъщеря ми Кристина е в тежко душевно състояние и Господа я освободи, успокои и даде и церение сестра Розалия. Мило за този дом, Господи. Мило за тая измъчена фамилия. Милост, Господи. Да се помолиме на Господа, брати и сестри, на Господа да се помолиме за покаяние на Николай. Да получи отвращение от цигарите и компютърните игри, сестра Цветанка. Господ да му даде мъдрост, защото той е вързан, то не става така. Ние се молиме Господ да го развържи, да го освободи, да види. Трябва да ви кажа, че аз съм се молил на времето и казвам, Господи, аз имам ли си някакъв идол? Да, имаш. Кой ми е идола? По света и у нас. Може да съм на молитва и да чета Словото Божие, като стане 8 без 5, трябва да пусна телевизора по света. И сега благодаря на Бога през това време, че на село нема телевизия, нема радио. И сега не ме интересува, с нощи 8 часа викам, не ме интересува по света и у нас. Господ трябва по някакъв начин да ни освободи от тия лъжи на телевизорите. Подкрепете, брати и сестри, Лиляна и Николай, за изцерение от болестите, за развързване на Николай и за благословена работа за него. Ама защо ги нема тук, бе, сестро? Ма да се разходят, да дойдат тук да се помолиме. Ние се молиме всека събота, всека събота, всека събота и те си стоят дома и... Аз не знам, да не са пък на път се правил. Те ходят на се правил, бе. Помолете се, моля ви, за сестра Анка за освобождение от дух на Паркинсон и пълно изцеление. Брадичката ѝ е престанала да тук да трепере, но ръцете още продължават. Ще се молиме за тая сестра. Да се помолиме за работа за Борис и Николай и за всички, които искат да работят живка. Бог да благослови всички, които желаят да работят, защото това е спасението на България, брат Джоро каза един ден.
Когато замерише на полето на пот и в фабриката на пот, тогава България ще цъпне. Така е наредил Бог. С пот на челото се изкараш прехраната си. Няма друг начин. С просия, професор, това професия, просек. Какво е това? Здрав, прав, як. Така са обшивани, ние просиме, защото сме гладни. И пащайте се на работа. Ма Господ да помогне, защото има хора, които не искат да работят. А има работа. Има работа, не искат. Защо? Защото искат някаква специална работа. Не е срамота да се работи, да се чисти едно, две, три стълбища и пак ще изкараш някой леп. Седи и чака да и дадат специална работа. Да се помолим за покаяние на моя дом и майка Станислав. Милост за майка му. Да се помолим за покаяние на моя син Николай от майка му. Да се помолим за отказването на алкохола и цигарите. Искам, но не мога. Милен, тук ще се молим. Милен иска да се откаже. Господи, помогни му. Подкрепете ме в молитва за моята дъщеря Даниела, която има мултипла склероза. Амин. Сестра Веселина, мултиплената склероза твърди, Терек Принц е сексуален демон. Той е сексуален демон, може да дойде от родители, от баби, от деди. Аз съм и казвал. И аз съм убеден. Едно момиче беше парализирано, не можеше да мръдне, не можеше да стои на кревата, щом го сложиха на кревата, то падаше едина сам, оградиха го с такива възглавници. Помолих майка му да излезне и го попитах: на колко години си? На 17. Правилно ли си? Имаш ти сексуални връзки с момче? Да. Сега отричаш ли се от този грех? Да. Помолихме се и тя седна спокойно на кревата. Трябва да се изповядат тия грехове, ако има такива. В другия случай, едно дете в едно село Пловдив. Детето овладано от сексуален демон. Родителите скочиха. Да, ние сме четири поколения евангелисти. Абе, може да сте евангелисти, аз ви казвам каква е истината. Ако искате да се покаяте. Не. Питам момичето. Момиченце, искаш ли да се молим за тебе? Не. А какво искаш? Да станеме гаджета с теб. Кой говори от устата? Кой да го говори? И те се... Викам, кой говори от устата на това дете? 8 годишно. Излизаме вънка, брат Колича бехме, аз съм в колата и той отиде до църквата да занесе някаква книги, някакви. И един дядо идва и тропа на чук-чук-чук, свали стъклото. Кажете ми, брате, аз съм този човек. Кой човек? Аз съм дядо на това момиче. И аз съм евангелски християнин, но бе голям развратник. Никой не знае в църквата. Това е истината, резултата – детето. Разбраха ли ме какво ви говори? Мултиплена склероза, сексуален демон. Унищожава цялата нервна система. Подкрепете ме в молитва за моята дъщеря Даниела, която има мултип, да. Ето, Даниела може да бъде изцелена, да се изповяда и майката и бащата се изповядат, като са вършили такива грехове. Да се помолим за покаянието на моя дом и род Александър. Милостив е Бог. Знам, че е милостив, но иска да се изповядат греховете. Малко да се засрами. Брате и сестри, да се помолим за Стоян и Даниел, за духовно и телесно изцеление и за намиране на работа. Амин. Ето, толкова много хората търсят работа, Господ да помогне. Благодаря на Бога,
за всичките му милости и моля да се помолиме за подходяща и благословена работа на сина ми Ангел и на дъщеря ми Йонка. Амин. Сестра Русице, ще се молиме за подходящи работи и аз имам тук един списък. Молихме се поминалата събота за Димитринка от Стара Загора с шипове и коксоартроза, нейния син се обади, че болките са изчезнали, но да продължим да се молиме за опазване на изцелението. Искам да ви кажа, че много християни получават изцеление и не го опазват. Не го опазват, защото пак отиват в огън. Пак вършат нещо, пак допускат и не опазват изцелението. Защото ние си мислиме, че това е като в медицината, ще ни направят операция и готово, и после си тръгваме да си правим какво си искаме. Не може. Да се молиме за Славейка, за покаяние и вяра, за пълно защита и изцелението на Лидия от САЩ, за дома на Ивана, Лиляна, Надежда, Мария и Йордан от Пещера, за Виолета в Германия. Господ да се смири за това момиче, отишто е там да следва и се е влюбил някакъв китаец и я преследва, иска да се жени за нея, тя се е паникосала. Да се молим за Антония от Кюстендил, която също е парализирана. Сега ние не можем и нищо да кажем, но нейният мъж е масон и аз имах откровение, че масони не е царял. Господ казва, масони и домовете и семействата им не е царява. И какво се случи? Отидахме да се молим за едно 13 годишно момче, което беше тежко атлет, дигаше штанги, но беше се разболял от некои заболяване. Точно срещу операта живееха. Майка му и баща му беха оперни певци. И когато аз положих ръце върху това момче и започнах да се моля, чух Святия Дух, масони, няма да изцеля детето. Масони. Дойдоха в църквата. Една сестра казва, имам видение, брат Петре, ама на тебе искам само да го кажа. Ела там настрани, отидах настрани. Святия Дух казва, че това момче няма да бъде изцелено. Знам се. Но ми каза, не казвай пред църквата, кажи само на Петър Вен. Знам. Мъжът и е масон. Той заявява, аз съм масон, аз така. Кво да правим ли? Като Господ каза, масони и семействата на масоните не изцеляват. Не знам какво става, не знам какво правят масоните, тия тайни там, дали обряди, дали не се отричат тотално от Христос, дали не го хулят, дали има нещо, за да ми се каже, че не... А този, нейния мъж, си призна, казва, че е масон. Масона и са му обещали да го направят кмет. Еми хубаво, нека стане кмет. Пак ви моля, обади се дъщерята на Фиданко от Пещера, Богдана се казва, моля ви се, молете се, за майка ми Фиданка, гори, казва, в някакъв необясним огън. Гори, цялата изгаря. Гори. И аз си казах за тия. Нали, тук се даде някакво видение миналия път и за Панчо каза, предполага Панчо, че това е поради това, че тя не вярва, може би не вярва, че има ад. Нали, беше идвала някаква адвентистка при нея да й говори. Запази съботата, а пък те адвентистите не вярват, че има ад. И може би Бог допуска да гори в това състояние, но тя казва, не, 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 тя не го приема това, това не е от Бог. Радваме се, че план ми е добре, всички изследвания са нормални, нали? Всичко е добре. Елица и тя е добре.
Снощи казаха, че 10% от българите страдат от щитовидната, нарушаване функциите на щитовидната жлеза, като 15 пъти при жените е повече това заболяване. Ще се молим за сестра Елия. За Бога всичко е възможно. И те казаха, че е редно още, щом се появят някакви възли, да се махат. Операционно. Но Бог лекува и неоперационно. Да се молим за Красимир. Господ да разреши проблема му там с този бизнес. Но не знам как ще стане. Господ да го опази от тия разни, какви бяха там, застрахователи, и да му прати, хора, които да му прати да имат работа. Да имат работа. Господ да го благослови, да му даде съвършен мир. Да се молим за Гино от Веселиново, Шуменско. Получил е удар и левия крак е неподвижен. Да се молим за Анка. Ти предложи, нали, за Анка на Роберт, майка му. И да се молим за сестра Веска. Нали, майката на Любомила, идваше там, седаха некъде. Има някакъв проблем. Сестра ми, се е обадила, но тя не е могла да говори. Се обадила на Любомила да извика брати и те да вземат мерки, ако има нещо, ако е получила нещо като удар или нещо друго. Моля? Белодробен емфизем. Белодробен емфизем. Това е от белодробен емфизем имат спортистите. Много от спортистите имат белодробен емфизем от това, че напъват се, тичат и алвеолите там, тия, се раздуват. Говорех там на пазара с един спортист и той вика: не мога да дишам. Защо бе? Еми, защото се напъвах. Йога, такива дишания, задържане на въздуха, издишване, напъване и е резултат. Напъване. Ве, дишай си като човек. Може да тичате, може да спортувате, нищо лошо няма в това. Но крайностите се допират. Тия, как се казва, тия постижения, като ги гоните, трябва да преодолеете, нали, такива крайности, и то увреждат се хора. Футбол. На село свещеника вика: имаш ли стълба? Вика: тук е дошъл един майстор да направи улуци на църквата. Вика: има, ето, вземете я. Взема стълбата и ми я връща на всеко пред е такава, нали, стъпало сложило още едно. Викаме: какво сте правили ви? Кой са, деца ли са качваха там? Не би майстора, вика. И да, не, но той бил с... Моля? Не може да достигне до другата, за това е... Ама не е за това. Не може, вика, да си дигне краката. Едвам се катери по стълбата. Какво си работил, бе, човек? Футболист от Ботев Враца. Нападател. И таман да вкарам го праз през краката. Праз от другата. И студат ми краката. Вика: и аз пак тичам, не ме болят. Ама сега не мога да ходя. Футболист. Не говоря да не тичате, да не играете футбол. Ма пазете си краката. Имаше един Джеси в Подуяне там, от Левски, беше такъв защитник някакъв, централен защитник, и му виха: Джеси Балтията. Викам: Джеси, защо риташ хората? Е, кво гол ли да вкара? Е, кво да му отсъкатиш ли? Да го пусна, вика, да вкара гол, така ли? Ми ще го пусне, ще го е по-добър от те, вика, голема работа, като вкара гол. А, не може. Джеси Балтията. Добре. Сега вие имате думата, ако имате нужди, някакви такива нужди да предложите. Ако има пък някой, който да свидетелства, но не дайте да свидетелствате
Еми, порезах се малко и тук ми потече кръв. Ако има свидетелство, което да кажем, щело да стане катастрофа, или сте били болни, или Господ ви е изцелил, или нещо се по-сериозно, или Господ е свидетелствал в живота ви, или сте имали това откровение, като тая жена, че пътувате за ада, или нещо друго, кажете го да се насърчава народа, кажи си сърце. Аз искам да благодаря на Бога. Плюс другите места, които имам на псориазис, на левия крак имах много голямо образование отстрани. Кога стана, как стана, аз не знам как ми сили. И Господ го махна. Махна го. И Господ знае как е станало, ние не знаем. Бог учисти. Сега искам и на другите места бе възможно. Да се махне. Еми вижда, че Господ може. Значи има и вяра, че Господ чи. Ще се моля. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Сега за тази книга, която видяхте при сестра Милка, тази книга и казах да я върне. Те са раздавали в църквата тези книги. Раздавали са ги като да прочитат какво що. И аз и казах да я върне в църквата, откъдето са я. Ама от 50-та да са? И на Бачо Киро, и на Бачо Киро, да, на друго место. Раздавали се ги в църквата тия книги. Вижте какво, който върши лъжа и застава на страната на лъжата, пише в Откровение, няма да влезе в небесното царство. И какво толкова има да знаем за другаря Сталин? Нали, аз съм чул нещо там, че и той е помогнал, там съгласил се да се обяви такава война, каква беше? Свещена война. И той е бил употребяван. Обаче знаете какво е? Хитлер, Сталин, Наполеон, хората ги величаят. Кой има да ги величаят? Станали са причина реки от човешка кръв. Реки от човешка кръв да се пролее. В Русия и в Европа и в Германия и така нататък. Бог го е допуснал. Но защо го е допуснал? Запомнете. Много хора обвиняват Бога. Голем грех правим. Като кажем, Бог е издигнал Хитлер, за да унищожи комунизъм. Бог е издигнал Сталин да ликвидира там еврейската мафия. Разберете го това. Бог не е убиец. Запомнете го. Исус не е убиец. Убийца е Сатана. Исус казва, царете и кой? Управниците мислят за войни и проливат реки от човешка кръв. Управниците се занимават с реки от човешка кръв. И сега Бог защо го прави? Бог не го прави, човеците го правят. Бог е казал, не убивай! Не убивай, край! Ама ако убиеш християнин, не е грах. Ако убиеш мусулманин, грах. Е така им изнасят такива религии. Кажи, брат Христо, заболелите ръката. Няма да го. Ти ще посеяно са. Болете, значи няма да го. Брате се. Те човечето убиват, не така. Ама Бог е, нали е все могъщ? Да. Ама Бог е дал свободна воля на човечето. Ама Бог се могъщ ли? Да. Ми се могъщ, да. Аз мога да ви проси ръковете и да му освободите и грабители. Ама той ще ни освободи, брат Христо. И не само това. Той иска и може да направи несравнимо повече, отколкото аз или ние искаме или мислим. И то за добро, не за зло. Да не дай пътина и надежда. Ама да видиме дали нямаме нещо, ние си говориме сега и миналия път, дали няма в нашите домове нещо, което е... Само тогава, ако има нещо, което е отворил врата на дявола, Господ да ми го покаже да се освободи от него, да бъде си да се освободи от него. И духовно, и материално. Не знам, нещо ми се показва за мен, че трябва да го махна и свърла. Некой ми подари нещо, а не знам какво беше. Но аз искам да ви кажа един пример. На времето ти подарих някакви инструменти там и един водопроводен ключ. Бях го взял от някъде бъркуван и хвори, обаче все едно съм го откраднал и ти беше съм още да се махни го махля. Ако има пак нещо в моя дом такова, да се махне. Защото ми откраднах акумулатора. За кой път? Ами,
Аз може би съм ви го казвал, но гледах кокошки и ми трябваше един сандък да си слагам там смеските или житото. А в предприятието, където работех, докарваха от Чехия три години. Това са заварочни апаратури, които са горе-долу толкова големи и те са в едни сандъци, добре опаковани, и сандъците след това ги трошим и ги пърлям и ги гориме там в един барел. И аз отидах в четоводството и казвам, искам да си купа един сандък. От тия сандъци, които са от три години. И четоводител като, абе вика, какво да ги завеждам сега тук, па да отварям па партида, колко струва един? Ами 12 лева. 12 лева. Не мога да ти продам, горете ги там. Обаче, моите колеги минават там с един камион. Бай Пешо, тук ли си? Тук съм. Носиме ти един сандък от три година. И аз го вземах и го сложих мазето и си сложих там житото. И през нощта легам и спа. И сънувам, че съм панал така сандъка, го държа така. И отгоре той е покрит с капака. Обаче отгоре на капака, на сандъка, един дявол танцува. Краси дявола в мазето. Разбирате ли? Носиме ти един... Нищо не е, 12 лева. Моля ги, бе, ето ви 12 лева, бе, дай ми един сандък. Разбираш ли, брат Христо, какво ти говоря? Целият народ така е объркан. Целият ни народ. Като им казвам на село, има крадци, защото крадехте по теке десето. И те ви къде ми крадехме, ама имаше откъде да крадем. Сега вика, нема откраде. Нема откраде да се краде вече. Ами затова влизат крадци и затова ви обират. Защото има крадени работи. Очиствайте домовете си. И аз нещо ми се каза за некъв съд, ама некъв бидон и какво беше. И каза, тоя бидон, дето ти го подарих и той е краден. И аз за това ви казвам, моля ви се, не ми дайте никакви подаръци, нищо не искам. Не, и тук съм ти подарал. Ти се е тук, да се шегуваме, да се радваме. Сериозен е въпросът. Господ да помогне да бъдем изправни пред Него, за да пише така и че и косъм няма да падне от главата, ако си така трябва. Така е. Това може да помогне. Ама и ние сме виновни. Брат Христо, аз да се изпадам моя грех. На село немах водомер. Идват едно момче, едно момиче и казват, не си плащал тук от две години. Колко трябва да плата? 100 лева. А водата на село е 10 стотинки. 100 лева са 1000 кубика. Вие представяте си, аз да съм извъртел 1000 кубика. Ето ви 100 лева. Минава една година, не си плащал. Колко? 50 лева. Ето ви 50 лева. Тая бележка съм я запазил от 50 лева. 500 кубика. Ама не мога да из... Тук в София харча по 3 кубика студена вода на ден. На месец. На месец. Обаче имам туалетна, имам вана, имам душ, имам баня. 6 месеца в годината аз не си хода на село. Декември, януари, февруари, даже ноември. Панели 100 ноември, край, замразявам всичко там, свалям това бушоните, предпазителите, изключвам, замразявам и след 5-6 месеца или 4 отивам. Не отивам въобще 1 грам. И сега им казвам, абе 1000 кубика може ли аз да ги навърта, бе, това... Това е голема работа. Правим осметка на месец 3 кубика. За една година са 30. Значи за 10 години 300. Значи за 30 години трябва да ви плащам водата. Обаче ми я платих. И сега идва тази инкасатор като оня ден. Дай си бележките. Обаче аз тия бележки къде са не знам. Това е немърлива работа. Намерих една бележка. Немаме това партидата. Викам партидата, ето на бележката. 277. О, при нас партидите са 6 цифрени. При тебе са 3 цифрени. Аз не съм ви справил, брат.
Аз трябваше да си паза бележките. И сега не ги паза. Сега съм получил вчера за това, за тока и го правя направо в кофата за боклук. Пазете си бележки. Защото ето станат такива моменти, ако бех си пасил бележки, кажа, ето тук платил съм 1000 лв. Но слава Богу, че уговорихме с нея понеделник. Вече съм в изправност и почвам да плащам 70 лева за миналата година и оттам, вече натам, ще видиме по колко ще харча. Но ще плата, защото съм си виновен. Виновен съм, не съм си оправил. За това се моля Господ да ни... Ами да ни оправи, ние всеки един от нас да се оправим, да бъдем и изправно. И да затвори вратата на дявола. Освен това, ти вика, обаждат ми се направо, бизнесмени, тук идват и казват, абе ти какви ги проповядваш, вика бе, да си даваме това данъци. Вика, ние ако плащаме данъците, фирмата ми фалира. Те така са го направили, че ако плащаш всичките си данъци, фирмата ти фалира. И за да не фалира, те хваща там от, та, как се казва, сенчестата икономика, вързват те тия и ти па на тех ставаш роб и трябва да им плащаш процент. Да стане така в България, както е, сега те ходят и дават пример. Нека да чуе целия свят. Дават пример. С Дания. Нали? Президента ходи в Дания. Комисия ходи в Дания. Да види как е там. Ама никой от тех не вземе една диплома на един ученик или студент да видят какво пише в Дания. На първо место в Дания пише вероучение. На първо место. Второ место датски език. Вероучение. И затова там е така, защото хората не крадат, не се занимават с тия. Може да се има и там, има си, сигурно навсекъде има. Обаче процента е друг. Хората там учат вероучение. Не е така било преди 9 септември, ето сестра ми и брат Иван знае, други възрастни хора. Хората си имаха доверие, бе, като каже една дума, думата му тежи на място. Дава си парите, може да нема пари, на вересия вземе, вземе заплата, отиде, плати си всичко. Оставаха хората, минават по къщи, остава млекото по двора, минава си, после човека му плаща. Но обаче хората учеха вероучение, имаха страх от Бога, а той страх от Бога го нема вече. И той си прави какво си иска, и лъжи колко си иска, това ще направим, това ще направим. Да завърша, брате. Кажи. Понеже говори за вероучение, паза от майка ми, Царство Небесно, обележник от 1935 година. Там има 12 предмета. Това е обележението и над това е пише вероучение. Аз имам какво пида, че ще стигна. Еми, дай го да го видим, че най-отгоре е вероучение. Добре са, ама само, че трябва да го... Как иде? Сега, основното другото, най-важното е. Молим по Господа, покаяние на страната на народа и управниците, защото изход няма. Изход. Няма. Това е. Без Бога изход няма. А всички тия неща, които трябваше да ви кажа за мен, с тия древни и средни неща, пробърни ги остава в него и гръце. Господа бъде с тебе, да даде пълно... 5 милиарда лева е корупцията в България на година. 5 милиарда лева. Ама не ги слушайте, не ги вярвайте, не ги вярвайте. Това са информация, която не може. Може да и шест, бе, Панчо. Те си говорят, пишат кой какво си. Добре, друг някой да пред... Здравейте. Здравейте. Искам да дам едно свидетелство и сентенцията на това свидетелство за мен е лично, пък така Бог ме води да го споделя с вас. Е хубаво да се учиме, но да не влизаме в религии... Я ела тук отпред се обърни към така хора, брат. Да. Хубаво е да се учиме и да спазваме Божието Слово, но да не влизаме в религия и в законничество, защото тогава излизаме от благодата на Бога. Аз искам тук пред цялото събрание да благодаря на брат Петър, че той много ми помогна в една така моя ситуация, за която искам да свидетелствам. Значи, сега по великденските празници реших да тези дни за няколко дена в Истанбул с моята жена.
И така, тя моят съпруга ми каже да не дей, така са точно на Велик ден да ходим ние в тази мюсюлманска държава. Ама аз си бях намил, че трябва ние да видя Константинопол. Видях един Константинопол, то няма нищо от Константинопол, само джамията. Там то всичко е стриното. И крепостните стени, само света София останала. Нали? И тръгнах за Турция. А преди това бях влезнал в пост, в това православния пост, който е месец. За причастие. Два месеца и си бях решил да го изкарам, нали, целият пост и да взема причастие. И така, Бог ми даде голяма благодат по време на поста. Много леко го изкарах, нали, самия пост. Нали, изобщо не ми се е дояло, па съм 100 кг мъж. Нали. И обаче заби се в тази Турция. Като сумати препятствия има в този там, нали? Просто Бог ми даде една спънка, втора спънка, обаче аз като с желязно чело, нали? Пробивам през едното, през второто, през третото, накрая се оказа, че и колата ми няма застраховка срещу кражба. Та брах и страх навряха там в хотела в подземния паркинг и не е мръднал там колата, много по-добре. И слава Бога, никой от семейството ми не пострада, нали? Нито се наранихме, нито нещо катастрофа, нито кражба имаше. Макар че оставих и ни пари там и съжалявам, че не оставих тази Турция. Нали? Нямам нищо против турците, но мюсюлманския дух. И какво се оказа? Чакът че в тази Турция и бях се намерил да ходя в Българската църква, нали? Да вземам причастие. Обаче се оказа, че Българската църква затворена за ремонт. Конструктивен ремонт, две години няма да бъде да работи. Ще да има служба на по времето на 12 часа в събота, ще има служба в екзархията, която се намира на другия край на Истанбула, да и ще ни е край до този край, 2 часа с кола. Просто не може да ви. Аз оттам се насочих към гръцката църква, за 15 минути изпуснах службата, не можа да взема участие. И така ти го там и настана, че аз на такъв хубав празник, вместо да съм тук в България сред братите и сестрите, съм в тази мюсюлманска държава. Оттам сутринта се събудих с жена ми рано в неделята и тя искаше да бягаме бързо към България, да не седим повече. Там да намериш някаква църква на Свиленградско име. Газ с колата карал съм и дясна скорост. Отиваме в Свиленград. Свещеника, нали там намерихме църква, свещеника викам и тя вика службата беше вчера вечерта до 3 часа, нали вика аз причастието го изконсумирах, вика не трябва да го оставам да го хвърля, нали. Вика трябва да идиш да постиш и този ден, нали, точно на Велик ден да постиш и да идиш на другия ден, на Георгиев ден на служба, за да вземеш причастие. А аз си бях наумил, нали, че трябва да го взема от помазан служител, дали ще е пастор, дали ще е свещеник, нали, да не го взема аз сам, нали. И в един момент попада в такава духовна дупка, че се чуди какво да правя, нали? Защото едно постановява закона, обаче друго постановява благодата. И в крайна сметка вече прибираме се към... защото бяхме оставили децата в Асеновград и моята майка. И прибираме се към Асеновград и викам, жена вика, благодаря се на брат Петър Веле, вика ти слушаме го редобно, нали? Той да ти даде съвет какво да правим, нали? И аз се обаждам на брат Петър, слава на Бог, Господ да го благослови, да му дава здраве и живот още дълги години, да се спомня всички дни, да ни служи, нали, на Господ да служи. И обаждам се да го питам, като аз мога ли сам да взема причастие, защото не мога да намеря от кой да го взема, нали? Нали, кой да ми го даде да се причастя, нали, да видя общение с кръвта и тялото Христова за мен. Самото причастие не е символика. Нали. Аз вярвам, че приемам кръвта и тялото на Господ Исус, нали, и ставам една плът с него. И той ми каза, виж какво, свободен си, взимай го. И аз такъв мир дойде върху мен, просто като го взема. Ама целият този духовен товар пабна. Така се почувствам добре, възрадвам се и викам, гледай се, Господ ми избави, аз направих една, две, три грешки, нали, сам се набрех в тази Турция, но Бог ме избави и ми е за урок на мене. И също така прочетах някои неща в тази връзка, че моят извод е, че не трябва да влизаме в религия и в законничество, че Бог е Бог на благодата, нали. И той ни избави от закона и всяко дали ще
е някаква доктрина, дали ще е някакво учение, не превърнем ли го в религия, нали? А не го правим от сърце и не спазваме ли тая най-важната Божия заповед да възлюбим Бога и брата човек до нас, то ние не сме християни. И в тази връзка ще ви прочета тук едно свидетелство на мен в интернет. Много интересно за това как кръщението на един поет, съветски поет Булат Окуджава, може би аз съм го чувал, бил много известен китарист, 200 песни е негови измислил той авторски. И прочетах в потвърждение, в подкрепа на това, което Бог ми говори на мене, е едно свидетелство, което е следното. Нали? Булат Окуджава е един от първите поети с китара в бившия Съветския съюз. Той е наш съвременник, роден 24-та година, е умер 97-та. Освен, че композитор бил и писател-сценарист, има около 200 авторски песни. Неговата известна песен от филма Владимир Мутил, Бялото слънце на пустинята, Ваше благородие, госпожа Удача. Така е, така. Булат Окуджава е много популярен в България и ценен от българската публика заради мелодичните си песни и приятен дрезгав глас. Тук обаче ще ви разкажем една интересна случка в края на земните му дни. Преди много години жената на Булат Окуджава, Олга, отишла за съвет при известния руски архимандрит отец Йоан Кристиантин в Псковско-Печерския манастир. В разговора с него тя споделила мъката си, че мъжът ѝ че мъжът ѝ не е кръстен и че дори не иска да се кръсти, защото бил равнодушен към вярата. На това отец Йоан спокойно отговорил: не се вълнувай, ти сама ще го кръстиш. Олга била толкова поразена, че сама успяла да възкликне: как така сама? Така, гласяла отговора, сама ще го кръстиш. А как тогава ще го, да го нарекам, та нали името Булат не е християнство? Ще го кръстиш на мен, казал свещеникът там архимандрита. Иван, отговорил отец Иван, забързано и отминал улисан в делата си. И ето вече в Париж, години по-късно на смъртния си одър, Булат Окуджава повикал жена си Олга и казал, че иска да се кръсти. Само, че вече умирал и няма време да се вика свещеник. Нали? Олга знаела, че в такива случаи при смъртна опасност всеки християнин може сам да кръсти умиращия и при това без свещеник, затова само попитала, как да те нарека това свето кръщение. А той отговорил: Иван. Тогава тя се много кръстила в това име и в този миг изведнъж си спомнила, че 15 години по-рано същото нещо и предсказал знаменития руски старец архимандрит отец Йоан Кристиантин от Псковско-Печерския манастир. Така че по някакъв път, мили брати и сестри, едно казва закона, но ние сме под благодата. И трябва да вземем в религия. Само че сестрите сега да не тръгнат да кръщават, нали? Да, но това се пак е изключение. Така е. Сега ставаше дума за причастието. Където двама и трима са събрани, неговото име може да се услужи, но когато не може като той да отидеш на друго место. Немаш къде да отидеш. Има там в джунглата брат Мел, нема вино, нема хляб. И какво става? В един съд слагат вода и казват, че се пречиставаме с ориси, с вода. Обаче като вдигат покривката на водата, се оказва, че това е вино. Исус го е направил на вино. Така че такива изключения. Има един случай, там са се съдили евреите, държавата еврейската е съдила папата заради едно момче, което е болно на смъртен одър. И едно слугинче в това еврейско семейство каза на родителите: абе, кръстете го и Бог ще го изцери. Какво? Да го кръстим, да го правим християнин? И дума да не стане. Той е юдей, няма да стане. Обаче като ги немали те, тя вземала една кана вода и се пала на детето и му каза: кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Слугинче, момиче. И то детето оздравява. И когато пораства, става християнин. И евреите съдат папата заради тая работа, че, това, че са направили сина им християнин. И тогава това момиче, тя вече и жена нали става и каза: ами той отдавна е християнин, аз го кръстих.
Е, как ти се? Еми така, аз го кръстих. И това момче, той е младеж, поставя такова условие пред Бога. Господи, ако баща ми дойде утре да ме вземе тук от Рим, аз се връщам към юдейската вяра. Но ако не дойде, ставам християнин и става монах там. Той става. Баща му казва, че утре идва и го взима. Обаче Господ поставя такива пречки като пред него и той не може да отиде в Рим и на този ден, и на другия, и на третия ден. И той му казва, татко, аз ставам монах. Аз съм християнин, това момиче ме е кръстил. Но сега, тие момичета да не тръгнете да кръщавате наред. Това са изключения. Има случаи, когато, нали, аз съм чувал такива свидетелства. Внучката е болна или внучето е болно. Бабата взима от кадилото малко масло, помазва в името на Отца, Син и Светия Дух и то се събужда и оздравява. Ама това не значи тая баба да тръгне да помазва навсекъде, като си има, нали, за тая работа с служители. Така че прав е брата за това, че не трябва да се плашиме и да се паникьосваме, когато имаме някакъв такъв проблем. Нема страшно. Не се притесне. Кажи, Сърда. Аз искам да благодаря на нашия много милостив Бог за моя зет Димитър. Поправиха ли се нещата? Към него. И по време на работа той, нали, пострада с лявото око. Да. И благодаря на Бог, той повече от метър не виждаше кръвоизлив, разсядане около колко с кръв. Благодаря, че колко му се запази. Нали, добре, зрението му е добре. Просто Бог ми ще ли напълно нормално зрение и око, както беше по-рано. Слава ни! Слава на Бога! Благодарим на Бога! Друг, некой да прослави Бога. Кажи, сестра. Миналата седмица дойде тук на църква и се молих, че се чувствам недобре, кръвно, не знам какво. И така както се молих, и дадах и при тебе да се моля. Да, бележка. И чувам, че ми се казва, благ и човеколюбив съм, ще бъде волята ти. Аз прие и повярвах. Отидах се и станах по-добре. Почувствах се аз, даже по-добре. По-добре. И се отказах от всички лекарства. В неделя не съм пила никакви лекарства, в понеделник не съм, вторник, сряда. Слава Бога. И знам, че Бог ме изцелява, защото не за първи път Бог ме изцелява. Първото ми изцеление беше в краката, в коляната и когато Бог ме изцели в миг на око, аз съм плакала и викам, къде са ми болките? Но Бог ме изцели. Да, затова не за първи път, аз повярвах. Обаче в четвъртък такова кръвно дигнах 180 високото, другото пък ниско на 50 някъде по-долу. И просто не можех да отида да си взема пенсията. Сам се заклатим и викам, айде, почвай лекарството. Какво беше, дали нещо сгреших или пък често пъти се е случвало и дявол се намеша в някои неща, обаче този път не го усети. И какво що стана? Сега в момента пак не ми е добре много. Да не би, да не би да си заявила, няма да взимам лекарства. Аха, казах. Ема каза, ама като кажеш, трябва да не взимаш. Ама не взимах. Понеделя никак. Ама не взимаш, ама в четвъртък взема. Абе, внимайте, какво говорите. Ама много, кръвното се вдигна много. Еми ще се вдигне. Дявола вика, сега ще те питам аз дали не ма вземеш лекарство. Само се е намешвам. Не дайте прави такива демонстрации. Бог знае, абе ние сме нищожни прашинки, се перчиме. Нема да взема лекарство аз. И после като те притисне, вземеш лекарство и какво става? Не устояваш на думата.
беше в такъв ден, че трябваше да излизам до пенсията. Оставам се пак в ръцете на Бога, Бог да ми прости, че така съм се загубила. Викам, нещо се случи, какво стана, не знам. Обаче тия дни никакви високи кръвни, добре ми беше и всичко беше наред. Бог да промисли. Благодаря му, че да го прочетем и това. Добре, друг да прослави Бога. Няма ли? Да прослави, кажи. Благодаря Бога, защото много съм по-тясната ръката. Да? Дивеш си ръката, нещата се оправи. Слава на Бога. За майка ти и за дъщеря ти да са моя. Новите израстване. За духовно израстване на родина на пещерите. Добре. Днес сме Свети Кирил и Методик. Кой? Днешния ден. Кой днес е? Свети Кирил и Свети Методик. Днес е Свети Кирил и Методик. Да. Брат Христо Кирил. Пак и пак да благодарим на Бога за тази зима, която мина, че не, като франка се злъти и се молихме да няма много злое и Господ направи така, че да няма много злое и зимата мина. Благодарим на Бога. Сега да се молим. Дали слънце... Летото да е малко по-хладно така. Абе, не се смейте, бе, Бог му е да го направи. Ей, на кого вярвате? Защото богатите може да се изнесат. А той, че си прецени и знае кога да има слънце, кога да има дъжд, кога да е топло, кога да е студено. Ама сега, брат Христо, аз пак ще ти противостоя тук. Да се молиме в България да се раждат плодове и зеленчуци, ама кой да ги насади? Значи, аз съм насадил 60 корена домати. Чакам Бог да ги благослови. Ще трябва и ти в Негушево там да насадиш малко. 5-6 съм служил сега, защото съм имал. Абе 5-6, 5-6, тук 5-6, там 5-6, всеки като насади и ето ги доматите. Полето е празно в Камарци. Нема ли някой мераклия с някой трактор да разорем? Ето имаме ниви с сестра ми, които са до реката, може да се полива. И да дойдат ромите и да ги уберат. Ами, Панчо, ще те сложиме там пазач. Ще те сложим пазач там. Между другото, Панчо е прав. Не може. Не може да ги опази. Така, друг някой. Брат Тодоре, кажи няколко думи за светите братя Кирил и Методи. Ако искаш, ела тук, качи. Много има да се говори, но съм сега... Абе, не колко думи се, аз знам, че много има да се говори, ако се разпространи. Накратко, само ще спомена брата и сестри, че вероятно не всеки от нас знае, че по молитвите на двамата братя... Чува се, брата, няма нужда. Няма, махни го, Панчо. Чува се. Той брат Димитър по-тихичко говори, аз мога и по-силно. Че по молитвите на Свети Кирил и на Свети Методи са възкръсвали хора. Вярно е, че някой ще каже, ето там има един пример в Библията, не ли в твое име и нали, изцелявахме и хора възкръсваха и така нататък, но не са много хората, по чието молитви са възкръсвали хора. И те, това е едно, за мен е едно доказателство, че Божия образ в тези двама наши велики
наши, наричаме ги, защото тук са били приети. Знае се, че единия родител, най-вероятно майката е била българка, бащата е бил областен управител. Сега със сигурност тези хора са святи Божии угодници. И целият им живот е посветен на всеки друг, но не на себе си. Нито един и двамата от тях са служили Богу без да търсят никакви блага, не случайно и са монаси, нали? но и от друга страна пък имаме немалко примери за монаси, как живеят, да речем, в съвремето. Как им харесва да е уютно край тях, да имат така разни помагала, дали ще са автомобили, дали някоя по-удобна вила или резиденция и така нататък. Докато тези хора са били вечно на път. Дали свети Кирил е пращан на мисии при Сарацини, при други, навсякъде да защитава Христовата вяра. И той е бил победител в трудни спорове, в които живота му е висял на косъм. Защото знаете какви жестоки владетели има, като не намерят мъдрост в човека, който защитава своята вяра, макар и за тях чужда, но като видят мъдростта, която от Бога идва, разбира се, поради неговата вяра, са го признавали. Всички са го признавали. Не случайно двамата брате са обявени за покровители на Европа. Какво признание е това, брате и сестри? Ние самите не ги признаваме истински. Ето и сега 11 май, вярно, обявен е празник за тях, нали, за двамата да ги споменем. Обикновено, да, от църквата. Обикновено отиваме на 24-ти и нещо общо се кажат няколко стандартни приказки за двамата светци и дори песента я бяха преобразили, която за нали, върви народе възродение бяха преобразили по комунистически и не се пееха важните неща. Вървете, Бог е с нас. Нали, това като смисъл може ли да се пренебрегне в тази песен? Ама ето, комунистите, да, комунистите го бяха обърнали по съвсем друг начин да бъде. Та, кратичко това, святи хора работили за цяла Европа, работили защитници на вярата, отстояли я с цената на живота си. Свети Кирил умира по-рано, свети Методий са го подмятали. Вярно, че е бил моравски епископ. Той е бил с архиепископ е бил. С най-висок ранг за ония места. От злоба, от завист, там другите духовници, които са били подчинени на папата, са направили всичко възможно да го махнат. Но навсякъде и той е бил приеман поради най-високите му качества. Не случайно са се занимали с азбука за нашите земи, ако има начини за другите народи, които имат такъв специфичен говор, защото тази азбука съответства най-добре на нашия говор. И сега, не зная дали знаете, но румънците са писали до 1908 ли някоя от тия години са писали на кирилица. Защо? Ами сега вижте им писмото с ченгелчета и други запетайчици и други добавки, за да уподобят различните звуци. А не могат. С латиницата трудно се уподобява. И ето двамата брате са дали категоричен отговор, защото в древността е имало спор. И са казвали, че Бог не може да бъде славен на други езици. Само на гръцки, на еврейски и на латински. Толкова. А те са били тези, които са доказали, че Господ може да бъде славен на всеки език, от който
народния език, на който и народ да бъде. И от този момент нататък започват да превеждат Библията и за други народи. Иначе какво цял един народ да учи латински ли? Или да учи гръцки, или староеврейски? И слава на Бога за това, че и ние сме едни от първите европейски народи, които са получили Божието Слово на своя си език. Една година, 63-та, 70-та, 80-та, 90-та, 1000, значи преди 50 години. Бех в Бърно и на този ден имаше голям празник на светите брата Кирил и Методи. В Бърно са католици. Казвам го за нас срам. Бърно, целото Бърно празнуваше, нали, празника на светите брата Кирил и Методи. Имаше огромна изложба, как са дошли, нали, и там наистина свети Методи го читат за по-възрастен. По същия начин и в Македония читат свети Методи за по-възрастни, за по-първият пред свети Кирил. Но аз си спомням от житието на свети Кирил, има два случая. Един е, когато сарацините го поканили на гости там да говори с сарацинския хан и наредил на къщите на християните и на къщите им да нарисуват дяволи. И завел свети Кирил там и му казал: виждаш ли какво става? Тия къщи живеят християни, вика. И той казал: аз познах, че в тия къщи живеят християни, защото дяволите са излезнали навънка и са на стените. А във вашите къщи дяволите са вътре, вика. Татарският хан го поканил и му казал: вие сте многобожници. Ние вярваме в Тангре. Единобожници сме, Тангре. Как ще ми обясниш тия трима богове? Той казал: хане, колко слънца има на небето? Едно. Ама тук ти казва, че е огрело слънцето в шатарата. Нали горе на небето слънцето, то не е тук в шатарата. А като си сложиш така страната на слънцето да те грее, какво чувстваш? Топлина. Еми, това е. Слънцето е едно, ама то има светлина, има кълбо, има и топлина. Кой си да кажеш? В три такива действия. Един Бог в три действия. Еми, казваме триединен Бог. Триединен Бог. И трябва да ви кажа, че този случай, като бехме в Израел, те ми зададаха същия. Бе, вие вика сте многобожници, бе. Отец, Син, Святия Дух, какви сте богове? Трима богове. Викам, не са трима богове. На масата имаше едно яйце. Не, едно, ама яйца. И аз викам, колко яйца са? Едно. А какво има в това яйце? Ми жълтък. Друго има ли? Белтък. Ами черупка има ли? Има. Еми, едно ли е? Едно. И им казах примера, с който свети Кирил е казал там на тоя татарския хан. И тоя полковник беше там от армията, вика: а, искаш да кажеш един Бог в три действия. Ами викам, как искаш го приеми, ама това е, ние го приема един осъжден Бог и не може да го делиме на Отец, Син и Святия Дух. И едно момче ми извика там на тераса и вика: брат Петре, аз вярвам и се моля на Исуса, ама да не ми кажеш на тия, че ме убият, вика. И те се разотидаха. И му викам на Мони: Мони, искаш ли да се помолиме за тебе на Исус Христос? Не, не може, вика, бе, как ще се молиме? Нати забранено. Ние се молиме само на Йехова, един Бог. Не може да се молиме на други богове. Добре, да, ако някой път, викам, закъсаш,
И нема изход от никъде. И се молиш на Йехова, но не молго. Молиш се на Мусей, на Мойсей, молиш се на пророците, не молго. Опитай, бе, опитай и се помоли на Исус Христос. Той се поспи, бе, вик. Абе, аз веднъж опитах. Опитах, бе. И какво направи? Еми е така, бех в пустинята цял ден, жаден, гладен, и се помолих и казах, Исусе, ако наистина си ти, Месията, прати некои да ми даде малко вода, че умирам, ужажда. И още не съм свършил, вика молитвата, един палестинец ме чука по рамото и аз се стреснах, той вика, не бой се, аз съм християнин. Не бой се, аз съм християнин. Носа ти малко вода. Отговори ли ти? Отговори. И после имаш тук един Йосиф, помните, не тук седеш. Той си премина, човека възрастен, и ходи в Израел и вика, брат Петре, имаш много поздрави от Мони. Мони, жена му, двете му дъщери, зетовете са приели Исус Христос и ходят на църква. А брат Димитър тогава каза, по-лесно ще обърнеш 100 мюсюлмани, отколкото един еврей. Много е трудно. Но аз не съм ги обърнал, той Господ се ги обръща. Господ ги обръща. Но мисълта ми е за Кирил и Методи. Един ден един мой началник там дойде, един антихрист, дано да се покая, дано да повярва, защото го сънува го с каска на главата, каската е спасението. И казва, влиза в цеха, където сме, и казва, всички християни сте свине. И аз се обърнах и казвам, може ли ти задам един въпрос? Да, светите братя Кирил и Методи, които дадоха азбуката на славянския народ, и ти сега, да ми прощава, ако ме слуша, се казва Стоян, а не Асан. Свине ли са? А отец Пейси, който е написал се славяно-българската история, той ли е свина? И Васил Левски, викам, преди да го обесят, се е изповядал като християнин и се е пречистил като християнин. И той ли сме? Той се завъртя, удари с тя железна врава, дая бам и си замина. Но да се молим, аз го предлагам, той е човек Стоян се казва, защото знам, че дядо му е бил евангелски християнин. А той ми е казвал на мене, нали, той е бил началник на градско управление на МВР, вика, на 6 години са започнали да ми говорят, аз съм завършил Суворовско училище, са ми започнали да ми говорят, че най-големият враг на партията е църквата. И цял живот това ми се говори, че най-големият враг, на каква църква е това? Това е вярно. Е би вер? Казва истината, ние не иска това. Ама църквата не е враг, бе. Тя и иска тия хора да се покаят и да спасат, бе. Тя, нали, некои видение тук на Пламен, жена му ще донесе другата събота, в Боли на Ливада има магиосница, Петър Велев не я изобличава и аз, Святия Дух, ще се оттегля от Боли на Ливада. Аз не го... Какво да прави църквата с магиосница? Да я обесили? Ми чакаме тая магиосница да се покае, да се спаси душата й. Ние не сме, ама тия обаждат ми се по телефона, нощно време терористи там, телефонни, 1:30, 2 часа. Ами, ти си против хомосексуалисти, ти против лесбийките. Абе не съм бе, а какво е ми да се покаяте, спасат душите, вие ще горите и ще се пържите в ада. Ще горите и се пържите в ада, това е истината. Нема да влезат тия нечестивци горе в небето. Покаяни. Казвам го това, защото аз знам, че между нас идва една сестра, мила сестра, нейния син е такъв. И не само е такъв, ами ходи по телевизиите и говори и рекламира тия обратните. Рекламира ги и го викат при оня Слави Трифонов, при други, при трети. Ми тя плаче, сърцето и плаче. Ние трябва да се молим за тия хора. Господ да ги освободи от тия бесове. Това са демони, бесове.
И всеки и може да има такива нападения върху много хора. А това идва, защото, казва писанието, не приеха да обичат истината за свое спасение. И затова Бог им допуска такива духове. Добре, да се молиме и за тая магиосница, ако я има тук, Бог да я докосне, да я промени, да стане нов човек и да стане благовестителка. Да се откаже от магиите. Друг има ли някой да предложи? Кажи се. По-високо. Да. Една моя приятелка, която Бог работи да доведе ни до покаяние, защото отворена и като казвам ти в Словото и ги приема вече с радост и така се молих и тя много се разплака с тем, че Бог е докосна тогава, но нямах така смелост за чак спокойна молитва, но се молих за спасението и вярвам, че Бог работи да го довърши до края. И Бог да я благослови. И тебе. Кажи кой? А, Маргарита, Маргарита. Спомня се, че ми пада гласа, защото да ми го възстанови. И още веднъж да напомня, че вероучението наистина за моля за вероучение, защото има много остра нужда в училищата. Да се изучава. Да се молиме за дечицата на България. И последно, още веднъж да поясните, ви сте доказали, що е то религия. Не ли това връзка с Бога? Това ми означава. Връзка с Бога. Религия е Бога. Чакай, чакай, но мотнете малко да чуя какво казах. Определение за религия. Добре. Защото се злоупотребява. Сега, лигия на латински значи връзка, а религия обратна връзка. Религиозен е този човек, който установява, който е първо отпаднал от вярата и след това търси начин да установи обратна връзка с Бога. Да установи обратна връзка с Бога. Но има много начини, по които човеците искат да установят обратната връзка с Бога, но не по начина, по който Исус е казал. За да се установи връзка с Бога, Твореца и Господаря на Вселената, има само един начин. И това е Исус Христос. Чрез Неговия Син Исус Христос, който дойде при мене, няма да го изпъда вън. Той трябва да дойде. Но никой не може да отиде отца, при Отца, освен чрез мене. И сега има много религии, които предлагат обратна връзка с Бога. Да се колат хекатомби, 1000 биволи да се заколат и се пренесат на Бога. Бог казва, че тия дето го правят, все едно, че колят човеци. Други правят други неща, други спът на пирони, други ги карат, ги разпъват на кръстове, други се качват да живеят на дървета и не слизат долу, дават им храна с едно въже, че земята е. Това са религии, които не могат да се свържат с Бога, да се свържат с Твореца на Господаря. Свързването става чрез името на Господ Исус Христос. Идвам в името на Господ Исус Христос, Творецо и Господарю на Вселената, приеми ме, погледни на мен през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус Христос. И тогава се установява тая връзка. Друг начин няма друга връзка. Сега, масово по сега, понеже брат Иван каза за тия религиозни начини там и законничества, има хора, които мислят, че ще установят връзка с Бога, примерно като всеки ден правят по 20 поклона или 30 поклона.
А пък изповедниците на нас са епитимии, ако некои извършил бос, 150 поклона на ден. Или ако некои извършил прелюбодейство, 100 поклона на ден. Или нещо друго. Нема да стане. Нема да стане с тия поклони. Тия поклони трябва да бъдат от сърце, че се покланаме на Бога. И да става от сърце, с радост. Тия наредби са човешки, законнически и много хора са разочаровани. Нали, аз не отвърлям това, което в Православната църква се предлага като Господи Исус Христе, Сине Божи, помилуй мене грешника, защото това си е молитва. Но аз съм свидетел на сестра Камелия, която повтаряше тия думи по 700 пъти на ден. Беше един архимандрит Серафим и дал такава задача и не беше добре психически. А ние сме свидетели с Димчо, че отидахме пред две момичета в Пещера, които също не са добре. И като пред село 8 часа ни слушаха какво говориме, това е Божие слово, само това им цитирахме. И като се помолихме за тях, те са добре. Разбирате ли? Чрез името на Исус. И едното момиче е сънувало Исус, че е наточено на Възкресение Христово и я среща там и казва, какво искаш от мене? Искай нещо от мене, поискай. Ами да бъда съвършено освободена. Кажи на Сатана, в името на кръвта на Исус Христос ти заповядвам да отидеш там, където Той ти е наредил. И като започнах да говоря, вика, и ето ме свободна. Връзката е установена. Връзката е установена. Но сега хората казват, ама това момиче е религиозно. Еми слава на Бога, че е религиозно. Разбирате ли? По евангелските църкви се говори, че религиозният човек не е вярваш. Не е верно това. Религиозно... И аз съм чувал проповеди. Исус Христос не е религиозен. Исус Христос не е бил религиозен. Напротив, Исус Христос е бил най-религиозен, защото имал постоянна връзка с Бог Отец. Разбрахте ли? Защото хората объркват сега. Традициите го правят на религия. А религия е от Сандокус, нали? В Индия има 30 000 религии. Религии към този гуру, към оня гуру, връзка с тия гуровци, да ти установят връзка с Бога. Религия може да е на Петър Дънов учението. Обаче дали ще установиш връзка с Бога? Или там установяваш връзка с падналите ангели? Защото те се занимават с окултизъм и още в първите страници на неговата Библия, той има толкова дебела Библия Петър Дънов, още на втората, трета страница пише молитва на окултния ученик. И окултния ученик почва да се моли на някой дух. Е, това е лъжлива религия. Затова хората, които са религиозни, така останало като гражданственост, че хора, които ходят много на църква, са религиозни, а не са вярващи. Но това не е верно. Ние не можем да кажем кой е вярваш, кой не вярваш. Никой не може да каже, сега като влиза тук, аз мога да кажа кой от вас е вярваш, кой не. Знам за вас, че сте изповядали, че сте вярващи. Ама какво е в сърцето ви? Поде да знам какво е в сърце. И затова много евангелски пастири казват, той ходи на църква, пали свещи, ама не е вярваш. Поде знаеш, че не е вярваш. Той може да пали свещи и да е вярваш, а може да пали свещи и да не е вярваш. И да не е вярно за всеки случай, и да запали една свеща, без да знае какво прави. И се препира. И там вече има постановление и наредби. Нали? Сега няма молитви за здраве. Сега ще има молитви само за умрени. Сега пак само за здраве. Или други неща. Но това са наредби на човек, са ги наредили. За да има някакъв ред и дисциплина в църквата. Да има ред и дисциплина. Затова това е значението на тая дума религия. Обратна връзка с Бога. Възстановяване загубената връзка с Бога. Но това става само чрез името на Господ Исус Христос. По никакви други начини, методи и така нататък. И за това нали казвам го, знам, че ми се сърдат някои хора, но аз
преди много години, сънувах съм, че съм в Света Петка църквата, Исус излиза от алтара и там свещениците го заградиха с една грамадна икона, черна на Света Петка, и само главата му се вижда. И той ме гледа в очите и казва, изместиха ме. Изместиха ме. И аз отидах на църква и беше Петков ден. Пред цялото богослужение се говори за Света Петка и не се каза ни един, ни една дума за Исус Христос. Разбрахте ли ми какво става? Уважение, поклонение, нали, прославяне на светиите. Обаче, ако се измества Исус Христос, няма полза. Дали ще е на Петров ден, дали ще е на Гергьов ден, дали ще е на днешния ден на светите братя, но всичко трябва да се свързва с Господ Исус Христос. Без Него сме загубени. Разберете го, никакъв светия, никакъв евангелизатор, никакъв без Исус Христос не може да ти помогне. А светиите какво правят? Те са Негови служебни духове. Той казва, че светиите пребъдват на небето като ангели. А ангелите какво правят? Изпълняват Божите заповеди. Иди там направи това, иди там направи онова. И аз вярвам, че светиите Бог ги употребява. Аз го вярвам. Защото съм изцерявал. Дълго време се влачах с толкави крака. Е, такива ми бех. Се върнахме от Париж, висех цялото време, три денонощия на вратата, краката ми висат и като отекаха и не се оправят. И се моля, Господи, цари ме. Моля се, но той не ме цари. Мина, може би, цял месец и една нощ си лежа на леглото, сънувам сън, а на другото срещу мене един воин, като римски воин, с златни ботуши. Златни, блестът ботуши. И чувам, свети мина. И попитах някакви хора там, викам, бе, кой е това свети мина? Не знаех, невежество е. Ма вика, той не е тоя, а е тя. Коя е тя? Коя е тая света мина? А той вика, не е тя, е той. Той. И сестра Марина дойде и казва, ами е, тук си го служил там на радиото. Аз с сестра ми ходихме при една нейна колежка, главна четводителка на Дези, и тя ни даде по един календар. И на този календар е бил свети мина. Той е минал, нали, некоя година, ама аз, за да не го впърлям, съм го служил отгоре. Свети мина. Сутринта ставам, няма ги отоците. Няма ги. Как да се го обясня това? Бог е казал на свети мина, иди там, тоя Петър се моли, че краката му са отекли. И какво става, като взема житието му? Той е, аз бех в Египет и съм се молил там за египтен. Молил съм се за момчета, такива египтънчета, които приеха Исус. Молил съм се и за тези, с които работи. Той е бил войник в Египет. И е повярвал и ме казал, събарете тези идоли, съборили идолите и са го хванали, вързали и са му нарезали краката с нож. И там са служили в раните кожа от козя кожа и са я запалили. И са го карали да бега така и така е бил мъчен. И може би, не казвам, че е така, понеже там е бил мъчен в краката, да изцерява крака. И Господ му е казал, отивай, доктор мина и изцери. Моя раб там се моли, краката му се отекли. Това съм видел, това ви казвам. И сега некои ще кажа, брат Петър е религиозен и сега верва, че свети мина го изцери. Това е станало в името на Исус, разбира се. Аз съм се молил за Египет, молил съм се докато бех в Египет. Господи, пази държавата Египет и опази от духа на Антихриста. Така съм се молил. Опази християните. 8 милиона християни има в Египет. 8 милиона, които са се регистрирали като християни. Опази ги, Господи! Молил съм се за тех и Господ вика, ти се моли за Египет, али сега тоя египтянин го пращам да те изцери.
Може да не го вярват, обаче аз ви казвам истината. Аз знам, че всичко идва от Отца на светлините, оттам идва всичко. И затова е възможно Господ да се, нали, прослави по някакъв такъв начин, че тия свети да бъдат употребени. Нали, само, че ние употребяваме и наричаме свети хора, които са ни роднини, нали, близки, родители и така нататък. Но свети са тия, които са страдали, работили през живота си, проповядвали Евангелието и най-вече умряли за Господ Исус Христос и за Неговото Евангелие. Така че лесно не ги канонизират за светия. Няма да стане Ванга да я канонизират за светица. Няма да стане, защото целият християнски свет ще ни се подиграва. Няма да стане. Ванга е гледачка. Никой светия не е гледал на Захарче, да спиш на Захарче и той по Захарчето да ти гадае. Там баба ти е дошла от този свет. Такива глупости. Добре, ще се молиме. Кажи, сестра Мария. Предлагам да се молим за утрешния ден, за изборите. Бог да ни изпрати управители, които ще работят за благото на народа. По Божията воля, да има се на почитание. Амин. Така пише в Библията. Пророк Данаил казва: царю Навуходоносоре, Бог избира царе и Бог събаря царе. Бог издига управници и Бог събаря управници. Не се заблуждайте, че вие ще промените съдбата на България. Това, което каза брат Христо, народа да се покая и тогава Бог ще ни даде праведни управници. А понеже народа не се кае, да това ще има грабители и какви ли не. Но нас това не трябва толкова много да ни толкова, да ни вълнува, макар че е важно, защото на едни избори, да ми прости сега, брат Мирчев каза, не е важно кой ще бъде председател, министър-председател и президент на България. Бе, как да не е важно? Бе? Бе, важно е, разбира се. Важно ли е? Светите брата Кирил и Методий, един да е министър-председател, другия да е президент. Важно ли те да са? Или да са някои разбойници и кръци? Важно е. Важно е, ще се молиме. Господи, не ни наказвай с грабители. Дай ни хора мъдри, просветени. Да не се върнат старите партии, които управляваха и грабиха. Е, да не се върнат. Да не зависи от мене. А сега какво предлагаш ти? Новите партии, тия новите дете са набъдили. Тия ли път? За Георги за покаяние. Много е важно за покаяние. За Елия ще се молиме с нощи, нали казаха по телевизия, 10% от българите и повечето са жени имат проблеми с щитовидната. Да се молим и за нас, защото аз настина, тя настина, нали, оправихме се, ама тия хреми не минават, бе, какво става, нали, викаме с Бога, ама държим, значи... Кашници и хреми. Абе, може да ни отгоре да ни ръсат тия, но предполагам, това, което ви казвам, ми се каза, че е вирус. Та е кашлица, упорит вирус. Ще се молиме Господ да ни защити и опази. Утрешния ден да мине без происшествия. Господ да помогне да се разкрият всички търговци на гласове. А християнин, който си продава вота за 30 и 50 лева, не е много далече от Юда Искариот. Не може да си продаваме вота за 30 лева, за 50 лева.
християни. Сега да прощават братята роми, не казвам, че християните роми, но те чекат там на това и ги питат на миналите. Аре бе, нема ли да гласуват? Ами некои да плати бе, чекаме да плати, некои да гласуваме за него. По 100 лева. Еми, иначе пък каза, па без 100 лева, какво като гласувам за други. Добре, добре. Друга нужда има ли? Няма. Да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че имаме тая възможност да се събираме в Твоето име. Благодарим ти, Господи. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за откровенията, които си дал на тия сестри, за да може да се свещаваме и ние да внимаваме на живота си, да не потънеме с този асансьор в бездната. Господи, ние те молиме също така да изобличаваш тия проповедници, които започнаха модерно да проповядват, че няма ад, няма такова място в Вселената. Но ти казваш, умря богаташа и занесоха го в ада на мъки. Има такова място, защото ти си казал, Господи. Ние те молиме също така да опазиш църквата си от магьосници, гадатели и врачки. Моля те, ако наистина има магьосница в това събрание, да я докараш до покаяние, да я доведеш до новорождение. И тя да стане свидетелка и да разнася благовестието. Слава да бъде на името ти, алилуя! Там, където е брат Димитър Куличев, бъди с него и употребявай го в старините му. Господи, немощен умът, ти му дай сили, слава тебе! Молиме те за всички други брати и сестри, които благовестват пред ти и благовестваха през тия празници, молиме те, Господи, дай благодат да покълне Словото ти, да изкласи и да роди за вечен живот ония, които те приемат и те прославят. Господи, прости ни, че ние сме немърливи. Аз си спомням на времето, 40 дни се поздравявахме на село Христос възкресе, наистина възкресе. А някой ми каза, че Свети Серафим Саровски през цялата година е поздравявал хората. Чадо, Христос възкръсна. Слънчице, Христос възкръсна. Радост моя, Христос възкръсна. Помогни ни да помним Твоето възкресение. Наистина ти казваш да помним Твоята смърт, да помни Твоите страдания. Защото благодарение на тия страдания ние имаме вечен живот, но ние пък вярваме също, че от голямо значение е Твоето възкресение, Господи. Защото Ти възкръсна, за да си жив, да се възнесеш на небето и да стоиш отдясно на Бога и да седиш до Него и да ходатайстваш за Твоя народ. Слава Тебе, благодариме Ти. Молиме Те, Господи. Господи Исусе, молиме Ти за тия души, които са предложени в тия бележки. Молиме Те, Господи, ние знаем, че Ти си везде със Бог. И преди да се е родила мисълта да бъдат предложени на това място, ние Те молиме, Господи Исусе, Ти да ги разгледаш и да отговориш на всяка бележка за работа, за изцерение, за благословение. Молиме Те, Господи, и за сестра Неджибе. Боли я страшно ръката и крака. Господи, помилвай тази мила душичка. Изцери сестра Неджибе, Господи, и помилвай я. Смени се за целия род, за внуците и правнуците й. Молиме Те за Кристина. Обнови я, Господи, промени я, Господи. Благодариме Ти за брат Пламен, но Те молиме, Боже, съвършено да го изцериш и повече да не се занимава с лекари, облъчване и други неща. Сине Давидов, смили се за брат Иван и неговия дом. За Тервел, Господи, смили се за сестра Мария и Цария. Милост за сестра Цветанка, ние Ти благодариме как е изчезнало това петно.
на псориазиса, дух на псориазис да се махаш от другия крак. Да се махаш от тялото и отивай там, където Бог те определил място. Господи Исусе, Сина Давидов, смили се за нас. Молиме те, Господи, благослови това семейство в пещера, помилвай, Господи, Мария, Надежда, Ивана, Лиляна, Йордан. Господи, пази този дом, спаси целият този дом. Милост за Фиданка, Господи, молиме те да ни откриеш, Душе Святи, какъв е той огън, който гори в телото на Фиданка. Боже, молиме те, откри го и угаси го този огън. Смили се за тая душица. Господи, помилвай я, слава Тебе, благодариме Ти. Молиме Те, Господи, за Виолета в Германия. Ако пък е волята Ти да се ожени за този китаец и да замине и там да стане благовестителка в Китай, нека бъде не както ние искаме, да бъде Твоята воля, но нейните родители и баба и викат да се откаже от този китаец, защото много се страхуват да не попадне в някаква източна религия и да погуби душата си. Смили се, Господи, за всеки един от нас. Ти знаеш греховете ни, знаеш, Господи, и вярата ни. Предай ни вяра, укрепи вярата ни. Сине Давидов, смили се за нас. Молиме те, Исусе, Сине Давидов, Ти си ни обещал и ние вярваме, че си тук с Твоя дух, където двама и трима са събрани в Твоето име. Молиме те, сега Ти си дошъл тук и те молиме да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да ни очистиш от всичко това, което не Ти е угодно. И да ни помогнеш, Господи, и да ни промениш. Ето ни такива, каквито сме, лоши човеци, гневливи, сърдим се. Ние те молиме, Боже, да ни промениш. Ето, отваряме сърцата си и те молиме, плес в нашите сърца с Твоята благодат. И нека Твоята благодат да действа. Да действа в живота ни. Да действа в говора ни, да действа в мислите ни, да действа в изцерението ни. И те молиме, Господи на силите, да разпръснеш нечестивите от това събрание. Душе Святи, ако с нещо сме те оскърбили, ние не знаеме това откровение, което е дадено на сестрата. Дали е дадено от чисто сърце, но лично аз не вярвам, Душе Святи, че ти ще напуснеш това събрание, че ти ще напуснеш църквата Бонина Ливада, че ти ще напуснеш друга църква, че ти, Исусе, ще напуснеш там, където двама и трима се събират в Твоето име и няма да изпълниш обещанието си. Аз вярвам и изповядвам, че на всяко място, на Болина Ливада, или в Младост, или където, и в Дружба, където са събрани двама и трима в Исус Христовото име, Ти си там! Господи, слава да бъде на името Ти, сега Те молиме! Ти знаеш, че мнозина от нас имат проблеми здравословни и затова Те молиме, Господи, изцерявай ни! Премахвай главоболия! И царявай очи, и царявай уши, и царявай гърла, и царявай бронхи, премахвай кашлици, и царявай емфиземи на сестра Веска и цари, Господи, и царявай панкреаси, и царявай стомаси, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, и царявай далаци, и царявай бъбреци, и царявай кости, и царявай стави, и царявай кожни заболявания, и царявай, Господи, душевни заболявания. Развързвай, освобождавай насилваните от лукавия,
Господи, смили се за нашия народ. Ето, чуваме, 10% от българите са болни от заболяване на щитовидната жлеза. Милост за този 10% тия българи. Може би радиацията е повредила и ние те молиме, Господи, и те са повечето жени, 15 пъти повече са жени и тези лекари казаха, че това е причината мнозина от тях да бъдат бездетни. Господи, моля те да благословиш жените на България, да направиш тия жени да раждат деца, Господи. Слава да бъде на името ти, алилуя! Знаеме за Ерихон, не можеха да раждат жените и там твоя пророк Елисей хвърли, там е сол в кладеница и те започнаха да раждат. Ако водата на Совия е отровена, молиме те очисти, Господи. Ако въздухът е отровен, молиме те очисти въздуха на София. Слава да бъде на името ти, алилуя! Ако пък, Господи, наистина тие с тия аерозоли отравят въздуха на България, ние те молиме да ги разкриеш, да ги събориш, да ги премахнеш. Господи, слава да бъде на името ти. Помилвай ни, благослови ни, цари ни, смили се за нашите роднини по плът. Доведи ги до покаяние, привлечи ги към себе си. Молиме те за нашите роднини, приятели, за нашите сънародници, познати и непознати, които са пръснати по целия свят, като немили и недраги. Господи, там където са, помагай им и пази ги от всякакво зло и най-вече от лукавия. Господи, помилвай ни и царини. Моля те, Господи, за малката Нора, предстои някаква операция. Ние те молиме да хванеш ръцете на лекарите и всичко да бъде добре. И тя да бъде изцерена. В раните на Исус да бъде изцерена. Господи, помилвай Сарка и Церия, помилвай Елеонора и Церия. Милост, Господи! Милост, милост, милост за брат Антонио. Изцери го, освободи го от тая кашница, от тая настинка. И него, и Елия, и Церия. Подари покаяние на Георги, Господи. От Тебе е всичко. Ти можеш да му се откриеш, както на тая жена си се открил. Откри се и на него, Господи, че ако не се покаеш, те лети надолу в бездната. Затова те молиме, подари му покаяние. Молиме те за Пламен да се върне жив и здрав при съпругата си, при майка си, при роднините си. Молиме те за сестра Веса и цери краката й. И цели тялото й. Придай сила. Господи, укрепи я, слава да бъде името ти. Молиме ти за Йонка и за Ангел. Господи, чуй молитвата на майка им. Промисли за подходяща работа за тях. Също така за всички ония, които беха представени за работа. Господи, промисли за работа да могат да си намерят подходяща работа. Сестра Русица, Наташа и други ели, които са без работа, помогни им да си намерят подходяща работа. Господи, смили се за тях. Слава да бъде на името ти, алилуя. Сега те молиме за нашия народ, Господи. Освободи България от духа на Антихриста. Освободи България от Сатана. Освободи България от лъже пророци. Господи, искаме Ти да бъдеш наш цар и господар, Исусе. И затова те молиме, нека да бъдат поставени за министър, председател и за министри, благословени от Тебе човеци, които обичат България, които обичат Той народ. Слава да бъде името. Израел минаваше 40 години през пустинята и ти го въведе в Ханаанската обетована земя. Ние вярваме, че България е обетована земя, но минаха, Господи, 23 години, докато чакаме, Господи,
управници, помазаници Господни! Слава да бъде на името Ти, алилуя! Слава Тебе, Господи! Моля Те да разкриш в утрешния ден всяка далавера, всяка лъжа, всяка измана, измама, всяко продажничество да бъдат разкрити. Господи, помилвай ни! Молиме Те, Господи, за тайните молитви на нашите брати и сестри, които тайно се молят за Симеонка, за майки и баща и за духовно израстване, за всички останали. Господи, тие, които на тайно се молят, Ти въздай им наяве, за да бъде радостта им пълна. И сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото Твоя е царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, моля да седнете, ако има някакви откровения, да бъдат изповядани за слава Божия. Тази сестричка, кой? Там, дърво иска да се жени, ако ти кажа. Увичо, за да го кажеш. Да, зачитай. Вели този стих. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре, и да живееш дълги години на земята, който Господ Бог твой ти дава. Ами тя почита, ама... Много интересно, че и когато трябва да не пише слушай, а пише почитай. Не знам. Сега, искам да ви кажа нещо. Вие знаете за сестра Неджибе, нали? Да. Че целият род са християни. Но знаете ли как е стигнало християнството там? Едно българско момиче се жени за техно момче. И това момиче е християнка. И тя отива и благовества на целия род.
И той е цели род повярва и така, че не знаеме това момиче да не го праща Господ в Китай там да повярва целият род. Нека бъде Божията воля. Ние се молим, ама все да знае. Все си пани кьосвато, и сигурно това момиче са се карали. Нема ли българи, защо ще вземе да свърши? Пише да се жениме за мъже и жени от нашия род. И пише, ама така Господ по пръска благовестие. Също гледах за едни тази Дончев, не Дончев, това беше дето обикаля Йончева. Ходи в Сирия. Една българка се оженила за Сирия. И там целият род са повярвани. Оженила се за сирийци, сигурно българите. Нямаше и друга българин, къде си отишъл в Сирия. Не знаеме. И затова да вика, Господи, не знаеме, да бъде Божи. Сега да не седнете, па да се жените за сирийци и за... Обичата му се. Казва и натам. Когато се може да действа Божията благодат, да. Тя беше имаше така различни пожелания, как го действа и аз се отзвай пред сега си мислих за тия нападения, които имаме от нечистите сили, от това, че го фага рота и видях една ограда с едно хубаво здраво бетонно бордюрче, колове и хубава мрежа. Много. Като зад мрежата се вижда някакви храставачи, някаква така стабина. Така се помисли, Господ, че ни огради от нечистите сили. Ти грани, ти брани църквата, огради. И ни защити. Когато казах там за аерозолите, чух глас. Пиши, аерозолите не са ли виновни? Не са ли виновни? Греха ли е виновен? Не си знае. За България. Някакъв сумрак, не мога да разбера дали вече вечерно време или рано сутрин, но тъмно небе се просветяващо, на фона на което една черка, кубетата на черката, нали за така не бета. Те са тъмни кубети. И един сив кръст, така не много голям, как би си въздух, сив кръст. Знаете ли какво значи? Нема светлина в църквата. Църквата нема светлина, сумрак е в църквата. Защо нема светлина? Защото нема любов. Едни и други се ненавиждат, се мръзнат. Християни, топът се, едни и други се клеветат. Хулят едни и други. Тие са такива, уния сина. Сумрак. Аз имах един сън, че съм на копитото, ама не на копитото, а на никакъв връх, може би на Мусала. И се вижда цяла България от това. Цяла България в тъмнина. И тук там, в София, светлинки. В София светлинки. В Пловдив светлинки, във Варна светлинки и тук там некое село по-малко светлина и се чува глас от небето. Тъмнина, тъмнина, тъмнина. От България тъмнина. Какво е тая тъмнина? Невери. Тъмнината е невери и омразата е тъмнина. Който мрази, брат си ходи в тъмнина и не знае къде отива. И вижте какво става там и с народното събрание. Ненавиждат се едни други, мразят се, българи, срещу българи, не могат да се понасят. И тая тъмнина се предава върху народа и хората се на партии, без на партии, само се карат тъмнина. Господ да огрее с неговата светлина над България. Добре. Вече за това семейство в Пещера се бори. Виждам като от едно место, като водосток, така пада вода чиста, бистра вода. Бистра вода. Да, за това семейство. И за България гледам, нали така, на цено на нивото на очите ми, жаби, скачат, жаби, жаби, ама пълно жаби. Пълно е с жаби, пълно. Лъжи. Лъжи, бе. Какво са жаби? Сканати, врачки, астролози, контактьори, екстрасенси, а извънземни, не знам какви. Всичко това са лъжи пророци и лъжи.
пълно е с Божи учители. И това носи проклятие. Една година, миналата или по-миналата беше? По-миналата. Пътуваме с Димчо и некъде към Пазарджик и Пловдив ли беше, валеше дъжд. Ама хиляди жаби, не може да си представи. Скачат те на такава височина и се белкат на паровете. Ама пълно! И понеже колите минават и ги мачкат, умерисало се там ужас. Откъде излезнаха толкова много жаби, викам Димчо, това стана като в Египет. Като в Египет, чусето, мъжаби. А жабата е символ на лъже пророчески духове. Лъже пророци стават, говорят, лъжат народа, това обещават и това е положение. Това е. Си предизборни агитации по телевизия, по този край, те се скъсваха от лъжи. Коя партия да отидеш утре да гласуваш, която казала нещо и е свършила? И го е свършила. Нали смисъл, мога да свършили нещо, ама за коя партия човек да гласува? За коя? Коя партия? Всички се знаят, казаха, той е виновен, другия е виновен. Никой не казва, не знаят. Никой не казва, аз съм виновен. Ти е чукта нещо да кажа, аз съм виновен. Само от другите са виновен. Другите са виновен. Да каже някой да излева, аз съм виновен. Кажи, брат. Значи, аз не ама днеска не имаме право да агитираме. Където той се жени и това ние се възбудяхме и затова обърхме. Тихо да чуем. Просто трябва да гласуваме, защото ако ни гласуваме и за комунистите, и за турците. Да. А когато тръгваме от Турция преди една седмица, автобусите от Турция вече е глупи и идват на екскурзия тук в България. И като ги питаш, 26 хиляди. Да се видят близките и да гласуват. А чух, че гласуват и вътре, хващат автобуса от ДПС-то и гласуват и в България българската секта. Какво? Бог ще разреши проблема. Цецка казва, че Господ ще разреши проблема. Кажи. Няколко пъти я споменаваш, значи виждам едно малко черно мече да тича там в края на салона. Мече, това е символ на грубост. Е, такъв дух е, на грубост. Каза Лиляна и да Николай, да излязат пред църквата и да помолят за прошка, за това, че са излъгали и убили братя и сестри християни. Така, за Фиданка, виждам един човек, такъв мургав тъмен, който стои върху една кърлица, не знам ромлия какъв е, само това виждам, да не е убива. Прав върху кърлица. Да не е убидила некои и той да е проклел нещо или? Магиосницата. Значи една от тия големите картечници, които ги слагат върху камиончетата. Когато в Либия беше войната, имаше много такива. И във филма Рамбо също. Върти се един патрон, даш и патроните. Това за какво? Стреля непрекъснато, автоматична стрелба. Това за какво го виждаш? Така, за момичето аз ти казах, какво пише в Библията, това да... За китайче. Хора от труда си. Това ми дойде като разсъждение.
така да... Това, че Светия Дух ще се оттегли от църквата, напротив, няма да се оттегли, а тук на всички прозорци светеха свещи. Запалени свещи на всички прозорци. За бездетните. Молитва за плодородие. Амин. За Антонио. Значи има едни вентилатори, които са такива лъскави, като хромирани. Обаче тук виждаме един вентилатор, който е повехнал, такъв голям вентилатор, но спрял, замърсен. Това виждаме. Чист въздух. Проветряване на Витоша. Горе към Витоша. Верно е това, това е истина. Чистия въздух си има значение, той си. Така, за безработните. Виждам един трактор, който дърпа редосялка. Безработните да заминават на село и да почват работа. Разорано е, щом се сее. Разорано е, може би, това е символично, алегория. Безработните да сеят Словото и Бог ще промисли за работа. Това означава. Да сеят Словото. За освобождаване на България от духа на Сатана, виждам една черна пума. А когато се молихме в четвърта вирта на служба за верния избор на България за утре, виждаме едно стърнище, което гори. Стърнище, слава. За тайните молитви. Тази мисъл ми мина. В каквото го вярвате, това и ще получите. Ако го вярвате. Вчера на болестите, исках да ви кажа, вчера гледах едно предаване. Значи не може да си представите какво се слага в храните. Не ви плаша, това е самата истина. Тези осветители, консерванти, всичко това, което се слага. Значи храните са да мъртени всячески. Молете се какво купувате. Гледайте какво пишете. И не яжте много. Ами Господ да ги освещава. Да ги очиства. Не бойте се. Не бойте. Малки Иванчо, какво става? Не чува с това ушенце. О, мило чудесно. Нема, сега няма проблем, няма възпаление. Ама въпреки това трябва да го заведат на ушен лекар. Води, водат го. Еми, ако трябва пак тия сливици, ако са гнойни, да ги махат. Добре. Добре. Алилуя! Трябва да кажа за дрехите, военен парад пред Свети Александър Невски. Hallelujah.
на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С църквата на Бога, Амин. На това място и в София, и в целия свят, от сега и до века. Амин! Алилуя! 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 Вторник.